Глава 17. Роман се облегна назад в креслото си и се загледа в тавана. Имаше сериозни притеснения относно всичко това. Последния път, когато разказа историята си на жена, тя се опита да го убие. Пое си дълбоко въздух и започна. Роден съм в малко селце в Румъния през 1461 година. Имах двама братя и по-малка сестра, опита се да си припомни лицата им, но спомените му бяха твърде неясни. Беше прекарал кратко време с тях. Леле, затаи дъхшана. Ти си на около 500 години. Благодаря, че ми припомни. Продължавай, поткани го тя. Какво се е случило с семейството ти? Бяхме бедни. Времената бяха трудни. Червена лампичка въгъла над леглото привлече вниманието му. Охранителната камера работеше. Той направи рязко движение във въздуха и след няколко секунди червената светлина изгасна. Той продължи с историята си. Майка ми умря при раждане, когато бях на 4. После умря и сестра ми. Тя беше само на 2. Толкова съжалявам. Когато бях на 5, баща ми ме заведе в местния манастир и ме остави там. Аз продължавах да мисля, че ще се върне. Знаех, че ме обича. Той ме прегръщаше толкова силно, преди да си тръгне. Отказвах да спя върху сламеника, който монахът ми даде. Настоявах, че татко ще се върне, той потърка челото си. Накрая монасите се умориха от моите жалби и ми казаха истината. Баща ми ме беше продал на тях. О, не! Това е ужасно! Опитвах се да се утеша с мисълта, че баща ми и братята ми са добре, ядат като крале с всичките пари, които са спечелили заради мен. Истината беше, че бях продаден за чувал с брашно. Това е отвратително. Трябва да са били отчаяни. Умираха от глад, въздъхна Роман. Преди се чудех защо баща ми избра да даде мен. Шана се наведе напред. Аз се чувствах по същия начин, когато семейството ми ме изпрати в интерната. Продължавах да си мисля, че те ме обичат страшно много, но не можех да си обясня какво лошо нещо съм направила. Сигурен съм, че не си направила нищо лошо, погледите им се срещнаха. Монасите видяха в мен голямото ми желание да уча и това, че лесно възприемам. Отец Константин казваше, че заради това баща ми е избрал мен. Той е разбрал, че аз съм с най-добрите интелектуални възможности от децата му. Искаш да кажеш, че си бил наказан заради това, че си най-умен. Не бих го нарекал наказание. В манастира беше чисто и топло. Никога не гладувахме. Във времето, когато навърших 12 години, братята ми и баща ми бяха починали. О, Господи, толкова съжалявам, Шана взе възглавницата от леглото и я притисна към гърдите си. Семейството ми е все още живо, слава на Бога, но знам какво е чувството да ги загубиш. Отец Константин беше лечител в манастира и стана мой учител. Аз научих всичко, което успях от него. Той казваше, че имам дарба да лекувам, Роман се намръщи. Дарба от Бога. Значи си станал доктор или нещо такова. Да, никога не съм се съмнявал какво искам да правя. Положих обет официално на 18 години и станах монах. Заклех се да облегчавам страданията на хората, устата му се изкриви. Заклех се и да отхвърлям сатаната във всеки негов облик. Шана притисна възглавницата още по-силно към себе си. Какво се случи после? Отец Константин и аз пътувахме от село на село и правехме всичко, каквото можехме, за да излекуваме болните и да облегчим страдащите. По онова време нямаше много образовани лекари, особено за бедните, така че ние бяхме много търсени. Работехме дълги и тежки часове. Накрая отец Константин остаря прекалено много и стана немощен за това. Той стоеше в манастира и ми позволи да продължа нататък сам. Предполагам, че сгреших, той се усмихна криво. Аз не бях толкова умен, колкото си мислех. Без отец Константин да ме насочва и да ми дава съвети. Роман затвори очи, извиквайки за кратко сбръчканото от времето лице на своя паструк. Понякога, когато беше сам в тъмнината, той почти можеше да чуе тихия глас на стария човек. Отец Константин винаги му вдъхваше надежда и кураж, дори когато беше малко и уплашено момче. И затова Роман го обичаше. Една картина изникна в съзнанието му. Манастирът беше в руини. Мъртвите тела на всички монаси лежаха в останките. Тялото на отец Константин беше разкъсано на части. Роман покри лицето си с ръка, за да потисне спомените. Но как би могъл да го стори? Той беше причината за тяхната смърт и разрушенията около тях. Никога нямаше да го забрави.
Добре ли си? Попита Шана тихо. Роман отдръпна ръце от лицето си и си пое бавно въздух. Докъде бях стигнал? Станал си пътуващ лекар. Съжалението, изписано на лицето на Шана, едва не го извади от контрол, така че той се загледа в тавана. Аз пътувах надалеч по места, където днес се намират Унгария и Трансилвания. С течение на времето престанах да нося свещеническите си одежди. Голотата на темето ми се покри, а косата ми стана дълга. Но запазих моята клетва за бедност и безбрачие, така че бях убеден, че съм добър и праведен и Бог е с мен. Новините за моите лечебни възможности вървяха пред мен и бях приветстван във всяко село като почетен гост. Бях дори герой. Това е хубаво нещо. Той поклати глава. Не е така. Аз се бях клел да отблъсквам злото, но бавно се поддадох на смъртоносен грях. Възгордях се. Тя изсумтя. Какво лошо има в това да се чувстваш горд от работата си? Ти си спасявал животи, нали? Не, Господ ги спасяваше чрез мен. Аз забравих за тази разлика. После вече беше твърде късно и бях прокълнат завинаги. Тя го погледна със съмнение и притисна възглавницата към себе си. Бях на 30 години, когато чух слуховете за едно село в Унгария. Хората там умирали един след друг и никой не знаел защо. Имах известни успехи с лекуването на чумата, като прилагах строга карантина и спазвах правила за хигиенизиране. Аз си помислих, че мога да помогна на това село. И си отишъл там. Да, с моята гордост си помислих, че мога да бъда техният спасител. Но когато пристигнах, открих, че селото не е измъчвано от болест, а от отвратителни създания, убийци. Вампири. Прошепна тя. Те се бяха разположили в един замък и се хранеха с местните хора. Можех да поискам помощ от църквата, но в моята суета си помислих, че мога да ги прогоня сам. Все пак бях Божи човек, той потърка челото си, опитвайки се да изтрие срама и ужаса на собственото си падение. Бях сгрешил и за двете неща. Тя потрепери. Те са те нападнали. Да, но не ме оставиха да умра като останалите. Те ме преобразиха в един от техния вид. Защо? Роман се усмихна презрително. Защо не? Аз бях нещо като експеримент за тях. Ще успеят ли да преобразят Божия човек в демон? Това беше перверзна игра за тях. Шана се разтрепери. Толкова съжалявам. Роман вдигна ръце. Това е минало. Наистина историята е жалка. Свещеник, който е толкова вглъбен в собствената си гордост, че Бог е намерил за по-добре да го изостави. Тя вдигна очите си, които бяха пълни с болка. Мислиш, че Бог те е изоставил? Разбира се. Ти сама го каза. Аз съм демон кръвопиец от ада. Тя направи физиономия. Склонна съм да бъда малко драматична от време на време. Но знам истината. Ти си се опитвал да помогнеш на бедните хора, когато злодеите са те нападнали. Не си го искал, както и аз не съм искала руската мафия да нападне мен и Карън. Очите й бяха пълни със сълзи, когато бавно се приближи до него. Карън не е искала да умре. Аз не съм искала да загубя семейството си или да прекарам целия си живот като мишена. И ти също не си искал да се превърнеш в вампир. Получих това, което заслужавах. И се превърнах в едно от лошите момчета, както ги нарече. Не можеш да ме направиш добър, Шана. Извърших ужасни неща. Аз съм сигурна, че си имал причини. Той се наклони напред и опря лакти на коленете си. Опитваш се да ме оправдаеш ли? Да, тя спря пред стола му. Начинът, по който аз виждам нещата, е, че си същият мъж като преди. Ти си измислил синтетичната кръв, за да спреш вампирите да не се хранят от хората, нали? Да. Не виждаш ли? Тя клекна пред него, за да може да вижда лицето й. Ти все още се опитваш да спасяваш животи. Това едва ли може да върне животите, които унищожих. Тя го погледна тъжно, а в погледа й имаше сълзи. Вярвам, че в теб има добро. Дори ти да не го вярваш. Той преглътна трудно и премигна, за да спре собствените си сълзи. Нищо чудно, че се нуждаеше от Шана. Не беше чудно и че го беше грижа за нея толкова много. След 500 години на отчаяние тя докосна сърцето му и посади зрънце надежда, която не съществуваше преди това. Той се изправи и я издърпа в прегръдката си. Държеше я здраво и не искаше никога да я пусне. Господи, би направил всичко, за да бъде мъжът, който тя вярваше, че би направил всичко, за да бъде достоен за нейната любов. Иван се усмихна на Ангъс МакКей.
Огромният шотландец вървеше напред-назад пред него и го гледаше намръщено, сякаш няколко свирепи погледа можеха да го оплашат. Шотландците ги бяха обградили веднага след като Иван и неговите придружители бяха влезли в балната зала. Иван, Алек, Катя и Галина бяха ескортирани до най-отдалечения ъгъл и им беше казано да седнат. Иван бе кимнал и каза на хората си да се подчиняват. Той се настани удобно в ъгъла, заобиколен от спътниците си. Шотландците застанаха пред тях, като всеки един беше отпуснал ръка върху кожената дръжка на сребърната си кама и изглеждаха нетърпеливи да я използват. Заплахата беше явна. Забиването на камата в сърцето на Иван означаваше край на неговото дълго съществуване. Въпреки всичко това не го оплаши. Иван знаеше, че той и хората му просто могат да се телепортират, където си поискат. Но за сега се забавляваше твърде много, като си играеше с неговите предполагаеми похитители. Ангъс Маккей ходеше напред-назад пред хората си. «Кажи ми, Петровски, защо си тук тази вечер?» Бях поканен, той бръкна под пояса си. Едновременно с това шотландците пристъпиха напред. Иван се усмихна. «Аз просто изваждам поканата си». Ангъс скръсти ръце. «Продължавай». «Твоите момчета са леко изнервени», отбеляза Иван сухо. «Без съмнение има нещо общо с носенето на полите. Ниско ръмжене се чу от шотландците. Позволи ми да набуча на шиш копелето», промърмори един от тях. Ангъс вдигна ръка. «Всяко нещо с времето си. За сега не сме приключили с нашия разговор». Иван измъкна поканата от пояса на смокинга си. Целофанена лента свързваше двете половини и проблясваше на светлината от осветлението. «Това е нашата покана. Както виждаш, не бяхме сигурни дали ще дойдем, но в крайна сметка моите дами тук ме убедиха, че ще е. Бомбастично». Точно така, Катя се извъртя на стола си и кръстоса крака, така че всеки да можеше да види оголения и крак и бедро. «Аз просто искам да се позабавлявам малко». Маккей повдигна вежда. «И каква ти е идеята точно за забавление? Успяхте ли да планирате убийството на някого тази вечер? Винаги ли си толкова груб с гостите, които каниш?» Иван изпусна поканата на пода и погледна часовника си. Те щяха да бъдат тук 15 минути. В този момент Владимир трябва да е намерил къде се намира отделението с синтетична кръв. Истинските бяха на път да постигнат голяма победа. Маккей се извиси над него. «Ти продължаваш да си зяпаш часовника. Дай ми го. Ти вече ми изпразни джобовете. Да не сте хайка кръдци?» Иван бавно свали часовника си. Маккей знаеше, че е замислил нещо. Той просто се нуждаеше от още малко време. С въздишка Иван остави часовника си в протегнатата ръка на Маккей. «Това е обикновен часовник, както виждаш. Продължавам да го гледам, защото до момента това партия е ужасно скучно». «Така е, нацупи се Галина. Никой дори не иска да танцува с мен». Маккей подаде часовника на един от хората си. «Провери го». Когато наклони главата си, Иван забеляза, че водачът на френските вампири влиза в залата с още един шотландец. Повечето от гостите се обърнаха да поздравят французина, когато той мина през залата. Това беше Жан-Люк Ешарп. Какво жалко подобие на вампир. Вместо да се храни от смъртните, глупавият французин ги обличаше. И получаваше несметни богатства от това. Иван извъртя главата си настрани, което доведе до силно изпукване. Това привлече вниманието на всички. Гостите гледаха право в него, което го накара да се усмихне. Ангъс Маккей го погледна изпитателно. «Какво става, Петровски? Да не би главата ти да не си е на мястото?» Шотландците се засмяха. Усмивката на Иван изчезна. «Давайте, смейте се, глупаци. Когато експлозивите избухнат, ще видим кой ще се смее тогава». Шана се вцепени в прегръдката на Роман. Искаше да го успокои, но сега, когато той вече беше спокоен, тя бе леко неспокойна от факта, че прегръща вампир. Щеше да й отнеме малко време да свикне. Тя се отдръпна, като плъзна ръцете си от раменете към гърдите му. Той я държеше леко и изучаваше лицето й. «Размисли ли? Не си решила да ме убиеш, нали?» «Не, разбира се, че не», тя се загледа в дясната си ръка, която почиваше на гърдите му. Над сърцето му. Мисълта за кол, който да го пробуде там, бе твърде ужасна, за да си я представи дори. «Никога не бих могла да те нараня». Тя премига и го погледна шокирано. «Сърцето ти бие. Мога да го усетя».
Да, но когато слънцето изгрее ще спре. Аз си мислих, че нищо в тялото ми не работи. Нали вървя и говоря? Тялото ми преработва кръвта, която пия. За да работи мозъкът ми, трябва да има достъп до кръв и кислород. Необходим ми е въздух, за да говоря. Нищо от това не би било възможно без биещо сърце, което да кара кръвта да циркулира през тялото ми. О, аз просто си мислех, че вампирите са напълно мъртви. Не и през нощта. Знаеш, че въздействаш на тялото ми, Шана. Знаеш го от първата вечер, когато бяхме на задната седалка в колата на Ласло. Тя се изчерви. Огромната му ерекция със сигурност доказваше, колко добре функционираше тялото му след залез слънце. Той докосна топлата и буза. Искам те още от първата нощ. Шана се отдръпна от него. Не можем. Никога не бих те наранил. Можеш ли да си сигурен? Имаш ли пълен контрол над? Той стисна зъби. Над злите си импулси. Щях да кажа. Апетита си. Тя обви ръце около себе си. Не си ми безразличен, Роман. Не го казвам само от благодарност за това, че ме пазиш. Наистина ме е грижа. И наистина съжалявам, че е трябвало да страдаш толкова дълго. Тогава остани с мен, той се протегна към нея. Тя отстъпи назад. Как? Дори и да преодолея факта, че си вампир, приятелките, с които живееш, си остават. Харемът. Те не означават нищо за мен. Но за мен са от голямо значение. Как е възможно да не обръщам внимание на факта, че се чукаш с още 10 жени, освен с мен? Той трепна. Трябваше да се сетя, че това ще е проблем. Ами да. Защо, за Бога, са ти нужни толкова много? О, Боже! Тъп въпрос. Вероятно всеки мъж би се възползвал от такава възможност. Той въздъхна, обърна се и се запъти към кухнята. Дръпна връзката си и я остави да виси около яката. Древна традиция е всеки господар на сборище да има харем. Нямах друг избор, освен да почета тази традиция. О, да. Той издърпа връзката и я захвърли на кухненската маса. Ти не разбираш вампирската култура. Харемът е символ на силата и престижа на един господар на сборище. Без тях не бих излъчвал респект. Ще стана за посмешище. О, горкичкият той. Хванат в капана на един порочен обичай против волята си. Почакай малко, мисля, че очите ми се насълзиха. Шана повдигна ръце и изчака няколко секунди. О, не. Фалшива тревога. Вероятно алергия. Той се намръщи срещу нея. По-вероятно е стомашно разстройство от язвителното ти остроумие. Тя погледна към него. Колко забавно. Извинявай, че не ти се умилквам, като някой от 10-те момичета от харема ти. Не бих искал да го правиш. Тя кръстоса ръце на гърдите си. Да знаеш, че си тръгнах заради това. Разбрах, че си долен женкар, очите му проблеснаха. И освен това си. Гневното му изражение бавно се смени в очудване. Ти ревнуваш. Какво? Ревнуваш, той се ухили и изграбчи сакото си, като победоносен матадор, за да го постави на облегалката на кухненския стол. Толкова ревнуваш, че едва издържаш. Знаеш ли какво означава това? Означава, че ме искаш. Означава, че съм отвратена. Шана му обърна гръб и се запъти към вратата. По дяволите. Той бе прекалено умен. Знаеше, че е привлечена от него. Но вампир с харем от 10 жени. Ако щеше да излиза с демон, той поне можеше да е верен. Мили Боже! Не можеше да повярва, че е изпаднала в подобно затруднено положение. Може би трябва да се свържа с Министерството на правосъдието сутринта. Не. Те не могат да те защитят, като мен. Те дори си нямат представа срещу какъв враг се изправят. Това беше истина. Доколкото можеше да каже, най-добър шанс за оцеляване имаше с Роман. Тя се облегна на стената до вратата. Ако остана с теб, това ще е само временно. Между нас не може да има никаква връзка. Ах, не искаш ли пак да ме целунеш? Той се вгледа в нея толкова съсредоточено, че тя бе готова да се размърда. Не. Не искаш да ме докоснеш. Не, пулса ти се ускори. Знаеш, че те желая. Тя преглътна трудно. Няма да се случи. Имаш си цял харем да те задоволява. Не ти трябвам. Никога не съм ги докосвал. Не е интимно. Кого се опитваше да заблуди? От всички абсурдни неща, които можеше да каже. Да не ме мислиш за глупачка. Говоря сериозно.
Физически никога не съм делил леглото си с някоя от тях. В нея се развили я гняв. Не ме лъжи. Знам, че си правил секс с тях. Те говориха за това, как било минало толкова време и че им липсваш. Именно. Беше доста отдавна. Значи си признаваш. Правил си секс с тях. Вампирски секс. Какво? Това е изцяло умствено занимание. Дори не сме в една и съща стая, той свира мене. Просто поставям усещанията в умовете им. Имаш предвид, като някакъв вид телепатия? Контрол на ума. Вампирите го използват, за да манипулират смъртните или да общуват един с друг. Да манипулират смъртните? Така ме накара да имплантирам зъбъти. Тя потрепери. По-точно вампирският ти зъб. Изиграл си ме. Трябваше да те накарам да го видиш като обикновен зъб. Съжалявах, че не можех да съм напълно честен с теб, но имайки предвид обстоятелствата, нямах друг избор. Той имаше право. Нямаше да иска да му помогне, ако знаеше истината. Значи наистина не се виждаш в огледалото. Той повдигна вежди. Спомняш си това? До някъде. Шината още ли е в устата ти? Не. Накарах Ласло да я махне миналата вечер. Толкова се тревожех за теб, Шана. Едва преживявах без теб. Търсех те мисловно, надявайки се, че още сме свързани. Тя преглътна, спомняйки си гласа му в съня си. Не. Не се чувствам удобно от това да нахлуваш в главата ми, когато си поискаш. Не е нужно да се притесняваш за това. Ти имаш изключително силен ум. Единственият начин, по който мога да вляза, е, ако ме допуснеш. Мога да те блокирам. Това беше добра новина. Да, но когато ме допуснеш, връзката ни е по-силна, отколкото съм изпитвал преди това, той се запъти към нея с блестящи очи. Заедно може да ни е толкова хубаво. О, Боже! Това няма да се случи. Вече призна, че си правил секс с 10 други жени. Вампирски секс. Това е безлично изживяване. Всеки участник е сам в своето легло. Участник? Сякаш са играчи от футболен отбор, подритващи си топката. Да не казваш, че го правиш с всички тях едновременно? Той свира мене. Това е най-ефикасният метод да ги задоволя. О, Боже мой, Шана се удари с ръка по челото. Секс като на конвейер. Ще накараш Хенри Форд звезда да се гордее с теб. Звезда Хенри Форд е американски инженер и предприемач, основател на автомобилната корпорация Форд. Той усъвършенства последователно конвейерното производство в автомобилостроенето, което е създадено от Ранс Амелио Удз във фирмата Олдсмобил през 1902 година. Но в упростена форма, б.п.р. Ти се шегуваш, но се замисли, той я погледна разгорещено. Всички усещания за докосване и удоволствие стигат до ума ти. Той контролира дишането ти, пулса ти. Това е най-еротичната част от тялото ти. Тя почувства внезапна нужда да притисне бедрата си едно до друго. Е, и? Ъгълчетата на устата му се извиха нагоре. Блясъкът в очите му стана по-горещ, като разтопено злато. Може да бъде извънредно задоволително. Проклет да е. Тя събра колене. В действителност никога не си докосвал никоя от тях. Дори не знам как изглеждат. Тя се вгледа в него и поклати глава. Трудно ми е да повярвам на това. Лъжец ли ме наричаш? Не преднамерено. Просто ми се вижда прекалено странно. Той присви очи. Не вярваш, че е възможно? Трудно ми е да повярвам, че можеш да задоволиш 10 жени, без дори да ги докоснеш. Тогава ще ти докажа, че вампирският секс е реален. О, да. И как предлагаш да го направиш? Той се усмихна бавно. Като го направя с теб. Глава 18. От ъгъла си в балната зала Иван Петровски все още чакаше Ангъс Маккей и неговите тъпи шотландци. Френското конте Жан Люке Шарп се приближи заедно с друг шотландец. Маккей ги поздрави. Намери ли ги, Конър? Аха, отвърна той. Ние проверихме камерите за наблюдение. Те са точно там, където предполагахме, че ще са. Да не би да говориш за Шана Уилън. Попита Иван. Видях драга Нести да излиза заедно с нея, както знаеш. Това неговият модерен вамп начин за правенето на нещата ли е? Когато си в опасност, да тичаш и да се криеш? Конър изръмжа и пристъпи към него. Позволи ми да отхапя този мършав врат веднъж завинаги. Не, Жан Люке Шарп блокира шотландеца с бастуна си. Французинът хвърли поглед към Иван следените си сини очи.
Когато му дойде времето, го искам за себе си. Иван изпухтя. Какво смяташ да правиш с мен, Ешерп? Да ми направиш модерно преобразяване? Французинът се усмихна. Гарантирам ти, че никой няма да те разпознае след това. А химикът? Ангъс се обърна към Конър. В безопасност ли е? Да, и не с него. Ако говориш за Ласло Весто, имам новини за теб, каза Иван. Дните му се преброени. Невъзмутимият поглед на Маккей говореше, че изобщо не е впечатлен. Той се обърна към шотландеца, без да откъсва поглед от Иван. Как ти изглежда? Шотландецът свира мене. Като нормален часовник, сър. Но не можем да кажем със сигурност, освен ако не го отворим. Разбирам, Маккей взе часовника, пусна го на пода и го настъпи. Хей, Иван скочи на крака. Маккей вдигна счупения часовник и разгледа смачкания механизъм. На мен ми изглежда наред. Хубав часовник, той го върна на Иван, а в очите му блестяха весели пламъчета. Копеле, Иван хвърли съсипания си часовник на земята. Чакай малко, Конър отстъпи и се огледа за руснаците. Хората му са четирима. Правилно, каза Маккей. Ти каза, че са били четирима в къщата на Нюрошел. Да, отвърна Конър. Но те имаха и шофьор. Къде по дяволите е той? Иван се усмихна. Негодник, промърмори Маккей. Конър, вземи дозина мъже и претърсете всички помещения. Обади се на пазачите отвън и им кажи да огледат района. Да, сър, Конър кимна на 12 мъже да го последват. След няколко бързи реплики те се разделиха и се изстреляха с вампирска скорост. Местата на шотландците бързо бяха заменени от корки карантинейната групичка от ДВК. Гледай да ни дадеш добър репортаж, изръмжа тя и се обърна към камерата с блестяща усмивка. Аз съм Корки Карант с репортаж на живо с неживи. Тук вълнуващите събития следват едно след друго веднага след откриването на бала. Може да видите как един полк шотландци отведоха руско-американските затворници. Можете ли да ми кажете защо, господин Маккей? Тя тикна микрофона под носа на Маккей. Той я изгледа мълчаливо. Усмивката й стана още по-широка. Със сигурност не вземате затворници без съдебен процес. Продължи тя, като му тикна микрофона отново. Изчезвай, девойче, каза той меко. Това не е твоя работа. Аз искам да говоря, Иван се размаха по посока на камерата. Бях поканен тук и вижте само как се отнасят с мен. Ние няма да те нараним, Маккей извади един пистолет и го насочи към Иван. Все още. Къде е петият човек от твоите? Какво смята да прави? Още се опитва да паркира колата. Знаеш, че за толкова голямо парти трябваше да осигуриш повече обслужващ персонал. Маккей повдигна вежда. Може би трябва да те предупредя, че куршумите са сребърни. Ще се опиташ да ме очистиш пред толкова много свидетели. Подигра го Иван. Той не можеше да се надява на по-добро развитие на нещата. Не само беше привлякал вниманието на всички гости на гала вечерята, а и зрителите, които гледаха ДВК, щяха да чуят неговото изявление. Той се качи върху стола си и зачака музиката да спре. Ешарп измъкна шпага от бастуна си. Никой не иска да те слуша. Дали гала вечерта ще завърши с кръв? Прошепна Корки Карант в микрофона. Не сменяйте канала. Иван направи малък фалшив поклон, когато музиката спря. За съжаление поклонът остави врата му изкривен, така че трябваше да го изпука, за да го върне в правилната позиция. Корки Карант се обърна към камерата с широка усмивка. Иван Петровски, господарят на руско-американското сборище, иска думата. Така че нека да чуем какво желая да ни каже. От 18 години не бях посещавал никой от тези балове, започна Иван. 18 години, откакто бях принуден да гледам трагичното пропадане на нашия висш начин на живот. Старите ни традиции са отхвърлени като отпадъци. Нашите горди наследници ни се присмиват. Новата политическо-правна философия на модерните вампири се вмъкна между нас като чума. Тълпата зашумя. Някои не харесаха изказването му, но Иван подозираше, че имаше и такива, които купнееха да го слушат. Колко от вас са станали дебели и безчувствени от тази абсурдна фюжън кухня? Колко от вас са забравили тръпката от лова и екстаза на хапането? Аз ви казвам тази вечер, че тази изкуствена кръв е подигравка. Достатъчно, Ангъс насочи пистолета си. Слизай оттам. Защо? Изкрещя Иван.
Страхуваш се от истината ли? Истинските не се страхуват. Ешар вдигна меча си. Истинските са страхливци, които крият самоличността си в тайна. Вече не. Иван се втренчи в камерата на ДВК. Аз съм водачът на истинските и тази вечер ние ще си отмъстим. Хвани ги. Ангъс се хвърли напред, последван от хората си. Иван и неговите последователи отскочиха високо във въздуха и после се изпариха, телепортирайки се от сградата. Озоваха се отвън в градината. Бързо, изкрещя Иван. В колата. Те притичаха през тревата до паркинга. Колата беше празна. Нямаше и следа от Владимир. Мамка му, измърмори Иван. Трябваше да е приключил досега. Той огледа хората си и погледът му се спря върху Катя. Какво, по дяволите, се е случило с теб? Тя погледна надолу и се изсмя. Стори ми се, че нощният въздух щипе малко, полата й беше изчезнала, оставяйки я гола от кръста надолу. Когато отскочихме във въздуха, французинът се опита да ме сграбчи. Предполагам, че е хванал само края на полата ми и тя се разпори. Жан-Люк Ешарп. Въпросът дойде от Галина. Той е толкова сладък. Също и шотландците. Мислиш ли, че са голи под кюповете си? Достатъчно. Иван свали якето си и го метна на Катя. Трябва ли да ви напомням, кучки такива, че ми принадлежите? Сега се качвайте в колата. Катя повдигна вежда и вместо да обвие якето около бедрата си, както очакваше той, тя го облече. Интимните й части все още бяха открити. Алек я зяпаше с широко отворена уста. Вратът на Иван почервеня от ярост. Искаш ли да прекараш остатъка от съществуването си без очните си ябълки? Изръмжа му. Алек рязко се опъна като струна. Не, сър. Тогава заведи дамите в колата и запали проклетия двигател, Иван изскърца с зъби и изпука врата си. Неясна фигура тичаше към тях в тъмното. Владимир. Вампирът спря до тях. Намери ли склада? Да, кимна Владимир. Експлозивите са готови. Добре. Да се изнасяме, Иван забеляза шотландците да идват към тях. Това беше. Той посегна към маншета на десния си ръкав. Беше предположил, че шотландците ще изпразнят джобовете му, така че скри детонатора с 4 експлозивите в подгъва на маншета си. Едно натискане на бутона и прекрасните запаси от синтетична кръв на Драган Ести щяха да са история. Шана беше онемяла. Вампирски секс. Тя не беше сигурна дали такъв странен феномен изобщо съществува. Е, имаше един сигурен начин да разбере. Трябваше ли дори да го обмисля? Е, не можеше да забремене от това. И още повече той дори нямаше да бъде в една и съща стая с нея, значи щеше да е напълно безопасно. Без ухапвания, прегръдки и ненужна грубост. Нямаше да има малки вампирски бебета, които да летят наоколо в детската стая. Тя изстена. Сериозно ли го обмисляше? Щеше да се наложи да позволи на Роман да влезе в съзнанието й. Кой знае какви ужасни неща можеше да й причини. Какви сладки нечестиви усещания можеше да. Чакай малко, тази защита не действаше много добре. Той беше седнал на кухненската маса и я наблюдаваше с изпъстрените си в златно очи. Изглеждаше вбесяващо доволен от цялата ситуация. Сякаш знаеше, че ще каже да. Мръсник. Не му ли беше достатъчно признанието, че е вампир? Но не, той трябваше да й предложи да правят вампирски секс в същата вечер. Изключително задоволителен секс. По кожата й преминаха тръпки. Той беше толкова интелигентен. И искаше да съсредоточи цялата си умствена сила в това да й достави удоволствие. Господи! Беше изкушена. Тя го погледна в очите и веднага почувства психическата му сила, която премина в главата й като хладен бриз. Сърцето й заби бързо. Коленете й се огънаха. Силен шум проглуши ушите й. Подът се разтресе под краката й. Тя се подпря на стената, за да не падне. Боже мой, дали той направи това? Роман скочи на крака и се спусна към телефона. Стаята се залюля отново и Шана се препъна към близкия стол. Иан, какво, по дяволите, става? Извика Роман в телефонната слушалка. После отихна и се заслуша. Къде е била експлозията? Някой ранен? Експлозия? Шана се сви в стола. О, Боже! Трябваше да се сети, когато земята се разтресе, че няма връзка с секса. Това беше атака. Хванали ли са го? Роман изруга тихо. Какво става? Попита Шана. Петровски се е измъкнал, измърмори Роман. В
Всичко е наред, Иън. Ние знаем къде живее. Можем да му отмъстим, когато си искаме. Шана преглътна. Изглежда, като че ли започваше вампирска война. Иън, проговори Роман в телефона. Искам ти и Конър да заведете Шана обратно в къщата. Ласло и Радинка също, той затвори телефона. Трябва да вървя. Конър скоро ще бъде тук. Къде е била експлозията? Тя го последва до вратата. Той взе на металото си и го използва като изолация, за да превърти ключалките. Петровски е взривил склада с синтетична кръв. О, не. Можеше да е по-зле, той издърпа резето. Складът е бил на достатъчно разстояние от балната зала, така че никой не е пострадал. Но това ще затрудни доставките ни. Защо унищожава синтетичната кръв? О! Тя премига, осъзнавайки отговора. Иска да принуди вампирите да нападат хората отново. Не се тревожи, Роман сложи ръка на рамото й. Това, което Петровски не знае, е, че имам други лаборатории в Илинойс, Тексас и Калифорния. Ако се наложи, можем да създадем и на източното крайбрежие. Той не ме нарани толкова много, колкото си мисли. Шана се усмихна облегчено. Ти си твърде умен за него. Съжалявам, че се налага да вървя, но трябва да проверя щетите. Разбирам, тя отвори сребърната врата, за да може той да излезе. Той докосна леко бузата и скокълчетата на ръцете си. Мога да бъда отново с теб по-късно тази вечер. Ще ме изчакаш ли? Да, но бъди внимателен, тя искаше да чуе повече за наближаващата война. Роман се изстреля надолу по коридора с светлинна скорост. Веднага щом Шана затвори вратата, тя осъзна грешката си. Той имаше предвид, че ще дойде при нея по-късно вечерта заради вампирския секс. И без да го разбере, тя се беше съгласила. 30 минути по-късно Шана се возеше на задната седалка на лимузината с Радинка и Ласло. Отпред бяха Конър и Ян, който шофираше. Тя чак сега осъзна, че Ян беше много-много по-възрастен от 15 годишен. Шана огледа спътниците си, опитвайки се да разбере колко от тях бяха вампири. Ян и Конър определено бяха и спяха в онези ковчези в мазето. Ласло беше такъв сладур, приличаше на амурче. Беше и трудно да мисли за него като за демон, въпреки че предполагаше, че и той е такъв. Радинка обаче беше трудна за определене. Ти отиде да напазаруваш за мен през деня, нали? Да, мила, Радинка си наля питие от барчето в колата. Аз съм смъртна, в случай че се чудиш. Но Грегори... Е вампир, да, Радинка извъртя глава, за да погледне Шана в очите. Искаш ли да чуеш как се случи? Ами... Това не е моя работа. Глупости. Свързано е с Роман, така че трябва да знаеш, Радинка отпи от скоча си и се загледа през затъмнения прозорец. Преди 15 години моят съпруг, Бог да го прости, почина от рак и ни остави с ужасяващи дългове за лечението. Грегори трябваше да напусне Йейл и да се прибере вкъщи. Той се прехвърли в Нью-Йоркския университет и започна работа на половин работен ден. Аз също се нуждаех от работа, но нямах опит. За щастие, намерих работа в Роматех. Работното време беше ужасно, разбира се. Нощната смяна. Попита Шана. Да, след няколко месеца свикнах и открих, че съм много способна. И никога не бях чувала за Роман. Мисля, че той хареса това. Накрая аз станах негов личен асистент и тогава започнах да забелязвам нещата. Особено в лабораторията на Роман. Наполовина изпити бутилки с кръв, и то все още топли, усмихна се. Той е като разсеян професор, когато работи по нещо. Дори забравя да си остави време преди изгрев, за да се прибере вкъщи. Затова трябва да се телепортира в последната минута. В една минута е в лабораторията си, а в следващата вече го няма. И си се досетила, че има нещо странно. Да, аз съм с източноевропейски произход и ние сме израснали с приказките за вампири. Не беше трудно да се досетя. Това не те ли притесняваше? Не искаше ли да напуснеш? Не, Радинка махна елегантно с ръка във въздуха. Роман винаги е бил добър с мен. Тогава една нощ, преди 12 години Грегори дойде да ме вземе от работа. Той беше на паркинга и ме чакаше. И тогава беше нападнат. Конър се извъртя на седалката си. Това Петровски ли беше? Така и не видях нападателя. Той си беше отишъл, когато намерих бедния си син да умира върху асфалта на паркинга, тя потръпна. Но Грегори казва, че е Петровски и аз съм сигурна, че е прав.
Как можеш да забравиш лицето на чудовището, което се е опитало да те убие? Конър кимна. Ще го пипнем. Защо е нападнал Грегори? Попита Шана. Ласло си играеше с копчетата на сакото си. Най-вероятно, защото си е мислил, че Грегори е някой смъртен служител на Роматех. Бил е лесна мишена. Да, Радинка отпи още малко скоч. Бедният ми Грегори. Беше изгубил толкова много кръв. Знаех, че никога няма да издържи пътуването до болницата. Помолих Роман да го спаси, но той отказа. По кожата на Шана преминаха ледени тръпки. Помолила си Роман да превърне сина ти във вампир. Това беше единственият начин да го спаси. Роман настояваше, че не иска той да е причината да прати душата на момчето в ада, но аз не исках и да чуя. Знам, че Роман е добър, Радинка направи движение по посока на всички вампири в колата. Те всички са били добри и честни мъже, преди да умрат. Защо смъртта ще ги промени? Отказвам да повярвам, че са обречени да отидат в ада. Не приех и да се откажа от сина си и да го оставя да умре. Ръката на Радинка се разтрепери и тя остави чашата си. Умолявах го. Паднах дори на колене и го молех, докато не можа да издържи повече. Той взе сина ми в ръце и го преобрази, тя избърса една сълза от бузата си. Шана се разтрепери и се обгърна с ръце. Радинка вярваше, че има добро и в Роман. Защо той самият не можеше да го види? Защо обвиняваше себе си от векове? Как става преобразяването? Смъртният трябва да бъде пресушен от един или няколко вампири, обясни Ласло. В такъв случай смъртният изпада в кома. Оставен сам, той ще умре от естествена смърт. Но ако вампирът нахрани жертвата си със собствената си кръв, смъртният ще се събуди като вампир. О! Шана преглътна смъка. Предполагам, че вече няма много хора, които се превръщат в вампири. Не, отговори Конър. Ние не хапем хората вече. С изключение на Петровски и неговите проклети бунтовници. Но ние ще се погрижим за тях. Надявам се, Ласло рязко дръпна едно от копчетата си. Той иска да ме убие. Защо? Попита Шана. Ласло се размърда на мястото си. Без особена причина. Защото ти помогна да избягаш, Радинка отпи още една глътка от скоча си. Заради нея, гърлото на Шана се стегна и беше трудно да диша. Аз толкова съжалявам, Ласло. Нямах представа. Не е твоя вината, Ласло се снижи на мястото си. Аз наблюдавах Петровски на охранителната камера си. Този мъж не е нормален. Шана се зачуди какво ли е нормално за вампирите. Искаш да кажеш, че е луд? Той е жесток, обади се Конър от предната седалка. Познавам копелето от векове. Той страстно мрази смъртните. И прави онова плашещо нещо с врата си, Иан зави лимузината надясно. Много е странно. Не си ли чувал тази история? Попита Конър. Не, Иан го погледна. Какво се е случило? Конър се извъртя на мястото си, за да може да вижда всички. Преди 200 години Иван все още бил в Русия. Той нападнал едно село не само за да се храни от хората, но и за да ги измъчва. Някои от селяните намерили ковчега му в избата на една стара воденица. Те изчакали докато заспи, за да го убият. Ласло се наведе напред. Опитали са се да го набудат на кол. Не, те са били твърде невежи, бедните хорица. Не, мислили са, че да заровят ковчега, ще свърши работа, затова занесли ковчега в осветено гробище и погребали Иван под една голяма статуя на ангел от мъстител. Тази нощ Иван се събудил и се опитал да се изрови. Той разровил земята толкова силно, че статуята се обърнала и смазала главата му. Счупила е скапания му врат. Шегуваш се, намръщи се Шана. Гадост. Не дай да съжаляваш копелето, продължи Конър. Вместо да се погрижи за врата си, той изпаднал в ярост и избил цялото село. На следващия ден, когато тялото му се опитало да се излекува, врата му не бил зараснал правилно и от тогава го боли. И трябва да го боли, каза Иан. Трябва да умре. Дори да успееха да убият руснака, Шана не беше сигурна, че проблемите й ще приключат. Руската мафия можеше да наеме някой друг. А и около нея беше избухнала война между вампирите. Тя потъна назад в седалката си. Ситуацията изглеждаше безнадеждна. Когато вече беше отново в спалнята си в градската къща на Роман, Шана нямаше избор, освен да признае истината пред себе си. Тя беше сериозно увлечена по вампир. Погледна към възглавницата, върху която беше лежал. Нищо чудно,
че го бе помислила за умрял. През деня той наистина беше мъртвец. Но през нощта се разхождаше, говореше и смилаше кръвта в стомаха си. Работеше в лабораторията си, използвайки брилянтния си ум за невероятни научни постижения. Той защитаваше хората си. И когато поискаше, правеше вампирски секс. С харема си. Всичко това по едно и също време. А сега искаше да го направи с нея. Тя простена. Това беше толкова странна дилема. Тя беше заключила вратата след Конър, когато й донесе поднос с храна, но това нямаше да спре Роман да проникне в съзнанието й. Много удовлетворяващо преживяване, беше и казал той. Тя остави празния поднос на пода и взе дистанционното. По ДВК видя Корки Каранд да стои при взривения склад на Роматех и да предава последните подробности. Шана едва я слушаше, щом забеляза Роман при останките. Той изглеждаше уморен и напрегнат. Дрехите му бяха сиви от прах и мръсотия. Бедният човек. Тя копнееше да докосне красивото му лице и да му каже нещо насърчително. Тогава репортажът на ДВК продължи с серия от кадри, показващи шотландците на гала вечерята. Шана изстена, когато собственото й лице се появи на екрана. Ето я и нея, откривайки съществуването на вампирите за първи път. Господи, какъв ужас се изписа на лицето й. Моето лице. Тя гледаше как хвърля чашата с кръв на пода. Тогава Роман я сграбчи, покрия с пелерината си и тя изчезна. Цялата случка беше записана и вампирите можеха да я гледат, колкото си искат. Шана изключи телевизора с разтреперани пръсти. Цялата тежест на ситуацията се стовари отгоре. Един вампир-убиец искаше да я очисти. Друг вампир искаше да я защити. Роман. Искаше и се сега да е с нея. Той не я плашеше. Беше мил и грижовен. Добър човек. Радинка, Конър и всички останали бяха на това мнение. Роман беше чудесен мъж. Само той не можеше да го види. Ужасните спомени го притискаха, спомени, които бяха твърде чудовищни, за да може един човек да ги надживее. Само ако можеше да го накара да види себе си. Тя се отпусна на леглото. Как изобщо можеше да има връзка с него? Трябваше да избягва по-нататъчните контакти с него, но в сърцето си знаеше, че няма да устои. Влюбваше се в него. Часове по-късно в дълбоките замечтани мигове преди изгрева, тя почувства внезапен студ и се сгуши под завивките. Шана. Студът изчезна и тя почувства топлина и уют. Почувства се желана. Шана, скъпа. Тя отвори очи. Роман, ти ли си? Нежен дъх погаделичка лявото й ухо. Тих глас. Позволи ми да те любя. Глава 19. Шана седна в леглото и огледа тъмната спалня. Роман, тук ли си? Горе съм. Благодаря ти, че ме пусна. Пусна? Къде, в главата си ли? Сигурно е станало, докато спеше. Остра ледена болка я прониза от едното слепоочие до другото. Шана, моля те. Не ме изхвърляй. Гласът му започна да избледнява, докато не заприлича на ехо, идващо от далечното дъно на пещера. Тя потърка будящите я слепоочия. Това ли правя? Опитваш се да ме блокираш. Защо? Не знам. Когато усетя нещо да наближава, просто му се опъвам. Инстинктивно е. Спокойно, сладка моя. Нищо няма да ти направя. Тя пое дълбоко дъх няколко пъти и болката поутихна. Така е по-добре. Гласът му беше по-близо. По-ясен. Сърцето на Шана забило до. Никак не беше сигурна дали иска Роман в главата си. Колко от мислите й четеше. Защо се тревожиш? Криеш ли нещо от мен? Господи, наистина чуваше мислите й. Нищо важно, но има някои неща, които предпочитам да не споделям. Като например, колко невероятно красив и секси. Дърт краста в жабок. Секси? По дяволите. Не я биваше в телепатията. Това, че той можеше да прочете мислите й, я караше да мисли странни неща само за да го заблуди. Тя се развесели и усещането я обви като топло одеяло. Тогава не дай да мислиш толкова. Отпусни се. Как да се отпусна, като си в главата ми? Няма да ме принудиш да направя нещо, което не искам, нали? Разбира се, че няма, сладка моя. Няма да контролирам мислите ти. Само ще ти внуша усещането, че правя любов с теб. А щом изгрее слънцето, ще трябва да си вървя. Тя усети нещо топло и влажно на челото си. Целувка. След това, меки пръсти, които галеха лицето й. Разтриваха слепоочията й, докато от болката не остана и следа.
Тя затвори очи и почувства как пръстите минават по скулите й, челюстта, ушите. Не знаеше как го прави, но усещането беше съвсем истинско. И толкова невероятно. С какво си облечена? Хе-ме-ме. Има ли значение? Искам да си гола, когато те докосвам. Искам да почувствам всяка сочна извивка, всяка дълбока падина. Искам дъхът ти да трепери в ухото ми, мускулите ти да се стягат в страстта все по-силно и по-силно. Стига. Убеди ме още с първото изречение, тя издърпа нощницата си и я хвърли в копринена купчинка на земята. След това се сгуши под топлите чершафи и зачака. И продължи да чака. Ехо. Тя се взря в тавана, чудейки се какво се случва на петия етаж. Ехо, земята вика Роман, креватният ви другар е гол и готов за излитане. Никакъв отговор. Може би е бил твърде уморен и е заспал. Страхотно. Никога не е била особено изкусна в задържането на мъжкия интерес. А и с Роман, той можеше да съществува вечно. Как би могла да бъде нещо повече от мимолетно хлътване за него? Дори да останеха заедно няколко години, за него това щеше да е просто един кратък миг. Шанай стена и се обърна по корем. Как изобщо би се получило нещо между тях? Двамата бяха пълни противоположности, т.е. жива и мъртъв. Казват, че противоположностите се привличат, но едва ли се имат предвид чак такива крайности. Шана. Тя повдигна глава. Върна ли се? Помислих, че си тръгнал. Извинявай. Имах работа. Пръстите му леко заразтриваха раменете й. Тя сложи глава на възглавницата с въздишка. Работа ли? Къде всъщност се намираш? Не си на бюрото си, нали? Мисълта, че той може да си върши канцеларската работа междувременно, силно я смущаваше. Все пак бе толкова добър, че сигурно можеше да я доведе до телепатичен оргазъм, докато си проверява имейла. Той се засмя. Седя в леглото си и си хапвам преди лягане. Значи пие кръв, докато умствено масажира раменете й. Много романтично, няма що. Гол съм. По-добре ли е така? Майчице. Представи си великолепното му тяло. Дърт краста в жабок. Роман погали гърба из докосвания, леки като перце. Тя потрепери. Беше прекрасно. Той натисна леко с долната част на дланта, правейки бавни, сладостни движения. Поправка, беше божествено. Чуваш ли и други вампири? Не. Един е напълно достатъчен, благодаря. Усети как присъствието му става по-осезаемо, как се изпълва с някакво чувство. Гордост? Не, нещо по-бурно. По-скоро. Желание за власт. Ти си моя. Да бе. Понеже го чува, това му дава право на собственост над нея. Живял над 500 години, а още мисли като пещерняк. Обаче ръцете му наистина бяха райски. Благодаря. Старая се. Ръцете му блуждаеха по гърба й, като пръстите търсеха възли от напрежение под кожата. Пещерняк, а? По дяволите, чуваше твърде много неща. Почти го виждаше как се усмихва. Добре, че още не знаеше, че е започнала да се. Дърт краста в жабок, дърт краста в жабок. Още не можеш да свикнеш да ме чуваш в ума си. В десетката. Две точки за демона екстрасенс. Усети леко шляпване по дупето си. Ей! Тя вдигна рамене, но той отново я събори на леглото. Буташ ме. Гласът ти се удави във възглавницата. Вярно е. Имаше наглостта да прозвучи доволен от себе си. Пещерняк, измърмори тя. С цял харем жени. Нали каза, че не е лично. Доста лично ми се вижда. В момента е, защото сме само двамата. Мисля само за теб. Усещаше го плътен около себе си, плътен и нагорещен от желание. Кожата й настръхна в отговор. Пръстите му пробягаха по гръбнака до врата й. Той отметна косата й настрани. Шана усети нещо горещо и влажно на врата си, целувка. Настръхна. Беше толкова странно да я целува невидимо лице. Дъхът му бе топъл върху ухото й. След това нещо я погаделичка по стъпалата. Тя се стресна. В леглото има нещо. Аз съм. Но. Не можеше да стигне до стъпалата й, докато я целува по ухото. Освен ако ръцете му не бяха 2 метра дълги. Или пък не беше напълно човек. В десетката. Две точки за теб, прелест моя. Роман потърка нос във врата и ощипа пръстите на краката й. На двата крака. И продължаваше да я разтрива между плешките. Чакай малко. Колко ръце имаш? Колкото поискам. Всичко е в ума ми. В нашия ум. Палците му потънаха в извивките на стъпалата й.
Масажираше гърба и горната част на дланите си, чертайки спирали надолу към кръста. И през цялото време целуваше врата й. Тя въздъхна замечтано. О, това е много приятно. Приятно? Ръцете му спряха. Много приятно, много, тялото й се стегна, когато Шана усети надигащо се раздразнение в главата си. Идваше от него. Приятно ли? Около него захвърчаха искри. О, господи! Много ми харесва. Наистина? Гласът му просъска в главата й. До тук бях с лиготиите. Сграбчи я заглезените и разтвори краката й. Други ръце хванаха китките й. Тя се изви, опитвайки се да се освободи, но той бе твърде силен и с прекалено много ръце. Беше закована за леглото и безпомощна, с широко разтворени крака. Хладен въздух докосна най-нежните й части. Тя зачака, скована и изложена на показ. Сърцето й тътнеше в ушите. Продължаваше да чака. Стаята бе тиха, ако не се брои тежкото й дишане. Нервите й бяха на кълбо в очакване на неизбежното нападение. Откъде щеше да започне? Нямаше как да разбере, не можеше да го види. Беше ужасно. Беше възбуждащо. Чакаше. Четири ръце все още държаха китките и глезените й. Но той имаше безброй много ръце и пръсти, докъдето стигаше въображението му. Сърцето й заби още по-бързо. Седалищните й мускули се свиха в опит да събере краката си. Беше изложена на показ и така разкрита за него. Кожата й настръхна. Той й го причиняваше. Караше я да чака. Караше я да тръпне в очакване. Вкупнеш. Желание. И тогава той изчезна. Шана вдигна глава. Ехо. Роман. Къде отиде? Тя седна в леглото и погледна радиото с часовник до него. С нейния късмет сигурно слънцето тък му беше изгряло и той беше мъртъв за през деня. Но бе твърде рано за изгрева. Да не би да я беше зарязал насред срещата им? Минутите минаваха с тиктакане. Шана се изправи на колене. Подяволите, Роман, не можеш да ме оставиш така. Помисли дали да не хвърли нещо към тавана. Внезапно почувства ръце да обвиват кръста и яхна. Роман, надявам се да си ти, протегна ръка назад, където смяташе, че трябва да се намира той, но там нямаше нищо, освен празен въздух. Аз съм. Ръцете му пропълзяха нагоре по ребрата и обвиха гърдите й. Устните му целуваха рамото й. Къде? Къде беше? Трудно и беше да поддържа разговор, докато той я галеше с палци. Съжалявам. Няма да се повтори. Играеше си с зърната й, като нежно извиваше в твърдените ареоли между палеца и показалеца си. Всяко притискане, сякаш дръпваше невидима струна, свързана с душата й. Тя се строполи върху леглото и се взря в тавана. О, Роман, моля те! Искаше и се да го види. Или да го докосне. Шана, мила моя Шана. Гласът му шепнеше в главата й. Как да ти кажа какво означаваш за мен? Когато те видях на бала, сякаш сърцето ми отново заби. Ти озари стаята, ярка светлина в черно-бял океан. Мислех си, че животът ми е бил само една безкрайна, черна нощ. Тогава като дъга се появи ти и изпълни черната ми душа с цветовете си. О, Роман! Не ме разплаквай, тя се обърна по кореми и стри на влажнените си очи с чершафа. Ще те накарам да плачеш от удоволствие. Ръцете му бавно се плъзнаха нагоре по краката й, докато други две пробягаха по гърба й. Стигна до бедрата и кръста й. Скоро, съвсем скоро всичките му ръце щяха да се срещнат върху слабините й. Седалищните й мускули се стегнаха. Влагата се събираше между краката й. Гладът ставаше по-сладък, по-горещ, по-отчаян. Почувства устата му върху дупето си. Върхът на езика му премина по едната страна, хлътна в падината и продължи по другата. Роман, побъркваш ме. Не издържам. Това ли искаш? Пръстите му докоснаха леко къдравата коса, пазеща интимността й. Тялото й се разтърси. Да. Колко си влажна? Самият въпрос предизвика нов изблик на топлина между краката й. Много. Мокра. Увери се сам, тя се обърна по гръб, очаквайки да го види. Смущаваше я да лежи с разтворени крака, готова да го приеме, а там нямаше никого. Роман. Искам да те целуна. Дъхът му се придвижи им гърдите и пое зърното в устата си. Езикът му се завъртя около него и погали твърдото връхче. Ръцете й го затърсиха, но около нея нямаше нищо. Той премина към другата й гърда. Искам аз да те докосвам. Искам да те прегърна, тялото й се изви в спазъм, когато той сложи длан между краката й. Пръстите му започнаха да изследват. Толкова си мокра.
Прекрасна си. Роман. Отново го потърси, но не откри нищо, което да може да прегърне. Беше повече от смущаващо. Беше си направо владяващо. Като нямаше за какво да се хване, Шана сграбчи чершафите в юмруци. Той помилва гладките гънки и ги разтвори внимателно. Пъхна пръст вътре и погали вътрешната стена. Така харесва ли ти? Или предпочиташ така? Той приближи клитора и подразни върха му. Тя извика, а юмруците й усукаха чершафите. Купнееше да го прегърне, да прокара ръце през косата му, да усети мускулите по гърба и задника му. Това бе твърде едностранно. Но толкова дяволски хубаво. Влезе в нея с два пръста. Или поне тя мислеше, че са два пръста. Може и да бяха три. Господи, той я измъчваше отвътре навън. Пръстите му правеха кръгове и галеха, впускаха се и се отдръпваха. Тя нямаше представа колко хиляди нервни окончания имаше там долу, но той явно бе решен да възпламени всяко едно от тях. Търкаше твърдия, подудвазил на слабините и все по-бързо. Шана заби пети в матрака, краката й се стегнаха, бедрата й се надигнаха във въздуха. Още, още. И той й даде още. Тя се задъха. Напрежението растеше, сладко и стегнато. Тя гореше в очакване. По-силно, по-силно. Извиваше се и притискаше интимността си към ръцете му, гърчейки се срещу него. Той хвана седалището и я обхвана с уста. Само едно движение на езика му и тя бе разтърсена. Вътрешните й мускули приклещиха пръстите му. Тя извика. От сърцевината й запреливаха спазми, вълна след вълна чиста наслада я обливаше чак до пръстите на ръцете и краката й. С всеки спазъм дъхът й спираше в гърлото и пръстите изграбчваха чершафа. Трусовете не спираха. Шана повдигна крака към тялото си, с притиснати едно от друго бедра, отпивайки от великолепния отлив. Беше прекрасна. Той я целуна по челото. А ти беше фантастичен, тя притисна гърдите си с ръка. Сърцето й все още биеше силно, кожата й гореше. Сега трябва да си вървя, прелест моя. Лека нощ. Какво? Не можеш да си тръгнеш сега. Налага се. Лека нощ, мила. Не може просто да си тръгнеш. Искам да те прегърна, тя усети бързо, студено щипване по носа. Роман. Мълчание. Тя потърси присъствието му у себе си. Нямаше го. Ало, пещерняка? Изкрещя тя към тавана. Не може просто да ме любиш и да си тръгнеш. Никакъв отговор. Тя се изправи в леглото. Часът светеше върху дисплея на часовника до него. 6:10. Това било значи. Шана се строполи по гръб. Слънцето изгряваше. Време е добрите вампирчета да спинкат. Това несъмнено звучеше по-добре, отколкото изглеждаше. През следващите 12 часа Роман щеше да бъде мъртъв за света. Мамка му. Като за труп беше страхотен любовник. Защо, за Бога, правеше секс с вампир? Не беше като да има някакво бъдеще в тази работа. Той щеше да бъде вечно на 30. Прокълнат да остане млад, секси и красив за вечни времена, а тя щеше да остарее. Шана изстена. Връзката им бе обречена от самото начало. Той щеше да си остане красивият млад принц. А тя щеше да бъде дъртата крастава жаба. Шана се събуди в ранния следобед и обядва с Хауърд Бар и неколцина от дневните стражи. Въпреки че бяха обучени за охранители, плащаха им и за да чистят къщата през деня. В края на краищата звукът от прахосмукачка нямаше да вдигне мъртвите. Шана прекара един скучен следобед в пране на новите си дрехи и гледане на телевизия. Вървеше дигиталният вампирски канал, но почти всичко беше на френски или италиански. В Европа беше нощ. Надписите обаче бяха на английски. Денонощно, защото винаги е нощ някъде по света. ДВК, ако не сте дигитални, сте невидими. Сега вече разбираше какво означават тези думи. Взе си горещ душ преди залез слънце. Искаше да изглежда възможно най-добре за Роман. След това се върна в кухнята да вечеря и наблюдава смяната на стражите. Шотландците пристигнаха. Всички и се усмихнаха, преди да отидат до хладилника за бутилка кръв. Всеки си изчака реда за микровълновата печка, като всички и се усмихваха и си разменяха многозначителни погледи. Да нямаше маруля между зъбите. Най-сетне шотландците излязоха, за да заемат постовете си. Конър остана, за да изплакне бутилките в мивката. Шана си спомни, че и преди го е виждала да го прави, но тогава не беше осъзнала значението на това действие. Защо сте толкова щастливи? Попита тя, седнала до кухненската маса.
След атентата с нощи помислих, че ще започне война. А, ще почне, отвърна Конър. Но когато човек е живял колкото нас, нещата не му се струват толкова неотложни. Ще се погрижим за Петровски, не се бой. Жалко, че не го убихме във Великата война. Шана се наведе напред. Значи е имало вампирска Велика война. Имаше я, през 1710, Конър затвори миялната и се облегна на кухненския плот. Очите му се замъглиха в спомени. Аз се бих. Петровски също, ама на страната на врага, знаеш. Как е започнала? Роман не ти ли е разказвал? Не. И той ли е участвал? Конър изсумтя. Той я започна. Това ли имаше предвид Роман, когато каза, че е извършил ужасни престъпления? Ще ми разкажеш ли? Ами защо не, Конър отиде до кухненската маса и седна. Вампирът, дето промени Роман, беше много зъл тип на име Касимир. Командваше огромна глутница вампири и всичките рушаха цели села, изнасилваха и убиваха, и измъчваха хората за забавление. Петровски беше сред любимците на Касимир. Шана се сви. Роман беше мил монах, посветен на лекуването на бедните. Беше ужасяващо да си го представи хвърлен насред толкова зло. Какво стана с Роман? Касимир много го беше харесал. Искаше да изтръгне всичко добро от него и да го направи чисто зло. Той беше много жесток с Роман. Накара го да избира между ужасни неща, Конър поклати глава с отвращение. Веднъж Касимир заловил две деца и заплашил, че ще ги убие и двете. Казал, че Роман може да спаси едното само ако лично убие другото. Божичко! Шана усети как и се повдига. Не се очудваше, че Роман се смяташе за отхвърлен от Бог. Роман отказал да участва в такова злодеяние и Касимир побеснял. Заедно с глутницата дяволи нападнали манастира на Роман и убили всички монаси. След това унищожили постройките. О не! Всички монаси? Дори усиновителя на Роман? Сърцето я заболя при мисълта за това. Да. Знаеш, Роман не беше виновен, ама пак се чувстваше отговорен. Нищо чудно, че го мъчеше постоянна само омраза. Не беше виновен, но тя разбираше чувството му за вина. Тя не беше отговорна за смъртта на Карлан, но въпреки това се обвиняваше. Разрушеният манастир. Това изобразява картината на петия етаж, нали? Да. Роман я пази, за да си напомня. Тоест, за да се измъчва, очите на Шана се замъглиха. Още колко века възнамеряваше да се самобичува за това. Да, кимна Конър тъжно. Тъкмо гледката на манастира и мъртвите му братя дава смисъл на новото му и ужасно съществуване. Тогава се закле да унищожи Касимир и злите му последователи. Но знаеше, че няма да успее сам. Така че се измъкна, тръгна на запад да търси бойни полета, по които в тъмата умират ранените. През 1513 намерил Жан Люк в битката при Гингейт и Ангъс в Флоденфилд в Шотландия. Направил ги вампири и те станали първите му съюзници. Теб кога те намериха? В битката при Солуей Мое, въздъхна Конър. Хубавата ни Шотландия не оставаше мирна задълго. Беше първокласно ловно поле за умиращи войни. Бях допълзял до едно дърво в последните си мигове. Роман ме намери и ме пита дали искам отново да се бия за благородна кауза. Толкова сме болеше, че не помня много. Сигурно съм казал да, защото в онази нощ Роман ме направи вампир. Шана преглътна смъка. Не се ли чувстваш възмутен от това, което ти се е случило? Конър изглеждаше изненаден. Не, девойче. Аз умирах, а Роман ми даде причина да съществувам. Янгъс беше там. Той превърна Ян. Към 1710 Роман беше набрал голяма армия вампири. Ангъс беше генерал, аз, капитан, усмихна се Конър гордо. И нападнахте Касимир, така ли? Да, беше кървава война и продължи три нощи. Ранените и твърде слабите ги изпържваше слънцето сутринта. На третата нощ, малко преди изгрев слънце, Касимир падна. Следовниците му се разбягаха. И сред тях беше и Петровски ли? Да. Ама скоро ще го хванем, не го мисли, Конър стана и се протегна. Аз най-добре да тръгвам на обиколка. Роман сигурно е станал вече. Конър се ухили. Да, непременно ще е станал и излезе от кухнята звееща се около коленете шотландска пола. Шана въздъхна дълбоко. Значи Роман не лъжеше за престъпленията си. Беше убивал и превръщал смъртни във вампири. Но го беше правил само с умиращи, и то с благородна цел. Беше победил Касимир, злия вампир,
който обичал да измъчва невинни хора. Миналото на Роман беше изпълнено с насилие, но тя можеше да го приеме. Въпреки опитите на Касимир да го поквари, Роман бе останал добър човек. Винаги се бе опитвал да предпазва и спасява смъртните. И въпреки това бе преизпълнен с разкаяние до там, че вярваше, че Бог го е изоставил. Тя трябваше да намери начин да пробие бронята му и да облегчи болката. Тяхната връзка може би беше обречена, но той въпреки това и беше мил и тя не можеше да позволи да продължава да страда. Шана излезе в коридора и тръгна по стълбите. О, Шана! На вратата на салона стоеше Маги. Двукрилата врата бе отворена и Шана виждаше харема зад нея. Тъпо! Никак не й се искаше да вижда тези жени. Ела, Шана! Маги я хвана за лакътя и я издърпа в салона. Вижте всички, това е Шана! Момичетата от харема и се усмихнаха ослепително. Какво, по дяволите, бяха намислили? Тя изобщо не вярваше на тази нова дружелюбност. Ванда пристъпи напред с извинителна усмивка. Ужасно съжалявам, че се държах грубо с теб, тя докосна един кичур от косата на Шана. Този цвят ти отива. Благодаря, отвърна Шана и отстъпи. Не си тръгвай, магия сграбчи за ръката. Ела при нас. Да, съгласи се Ванда. Бихме искали да те приветстваме в харема. Моля. Ахна тя. Няма да влизам във вашия харем. Но вие с Роман. Вече сте любовници, нон? Обади се Симон, свита въгъла на дивана. Аз. Тоест. Не мисля, че ви влиза в работата. Как бяха разбрали какво се е случило? Не бъди толкова обидчива, рече Ванда. Всички харесваме Роман. О! Симон отпи от винената си чаша. Аз дойдох чак от Пархиш, за да бъда с него. В Шана забълбука гняв. Гняв към Роман и тези жени, но най-вече към нея самата. Не трябваше да се стига толкова далеч с него, докато той си държеше всичките тези жени. Отношенията ми с Роман са си между нас двамата. Маги поклати глава. С вампирите не е лесно нещата да останат само между двама. Дочух как Роман поиска да те люби. Моля. Сърцето на Шана подскочи до гърлото. Маги много я бива да улавя мисли, обясни Ванда. Когато чу Роман, ни каза и на нас, а ние го помолихме и ние да участваме в забавата. Моля. От главата на Шана изскочиха искри. Успокой се, Дарси я изгледа притеснено. Той не им позволи. Беше много грхлуп. Изпъхтя Симон с силния си акцент. Беше ужасно, Маги скръсти ръце и се намръщи. Толкова дълго го чакахме пак да прояви интерес към секса. И когато най-сетне стана, не ни дава да участваме. Беше много неприятно, въздъхна Ванда. Ние сме неговият харем. Имаме право да споделяме вампирския му секс, но той ни блокира. Шана ги зяпна с отворена уста, а сърцето й се блъскаше в гърдите. Бога ми, заяви девойката от юга. Никога през живота си не съм била така отхвърлена. Вие. Шана се задъхваше. Всички вие сте се опитали да участвате. Ванда свира мене. Щом почне вампирски секс, всеки може да участва. Така се прави, съгласи се Маги. Два пъти го молихме да ни пусне, но Роман не даваше. Дори ни серхазвика, нацупи се Симон. Толкова много ментални спорове и крясъци си разменихме, продължи Маги, че дори шотландците се намесиха в къвгата и ни казаха да оставим Роман на мира. Шана изстена на ум. Нищо чудно, че и се усмихваха по-рано. Всички в къщата ли знаеха какво беше правила с Роман? Лицето й почервеня. Тази нощ пак ще прхавите секс, нон? Попита Симон. Затова искаме да се присъединиш към харема, обясни Маги с приятелска усмивка. Да, потвърди Ванда, също усмихната. Тогава Роман може да прави любов с всички ни. Не, не, поклати глава Шана и отстъпи. Никога. И избяга, преди жените от харема да са видали сълзите й. По дяволите, сега разбираше защо Роман бе изчезнал на два пъти предната нощ. Беше я оставил на изчакване, за да отговори на купищата телепатични обаждания от харема си. През цялото време, докато я беше любил с ума си, е трябвало да влага психическа енергия да блокира харема си. Все едно бяха правили любов с един куп воайори по прозореца. Тя изтича по стълбите до първия етаж. Шокът й премина в ужас, а той – в сурова болка. Как се беше забъркала в цялата тази ужасяваща каша. Докато стигна втория етаж, по страните й се стичаха сълзи. Как може да е такава глупачка? Изобщо не трябваше да допуска Роман в главата си. Нито в леглото си.
и в никакъв случай в сърцето си. Когато се качи на третия етаж, болката се бе превърнала в гняв. Проклет Харем и проклет Роман. Как смее да държи Харем и да претендира, че го е грижа за нея? Качи се на четвъртия етаж и се отправи към стаята си, но после спря. Гневът гореше в нея с пълна сила, твърде горещ, за да бъде овладян. Тя тръгна към петия етаж с тропот. Стражът и се усмихнаха многозначително. Искаше и да избърше усмивката от лицето му с плесница. Стисна зъби. Искам да види Роман. Да, девойче. Шотландецът отвори вратата към кабинета на Роман. Тя влезе и затвори вратата. Роман може и да беше оцелял във Великата вампирска война от 1710, но сега щеше да се изправи пред по-голям ужас. Смъртна жена, побесняла от гняв. Глава 20. Роман лежеше в леглото и си мислеше, като шана беше основната му мисъл. Миналата нощ беше чудесна, но в същото време мъчителна. Трябваше да изразходва твърде много енергия, за да блокира онези жени на долния етаж. Кръв Господня, мразеше това положение. Той дори не знаеше имената на всички. В действителност не беше прекарвал много време с тях. По време на вампирския секс той просто си представяше как прави любов с женско тяло. Можеше и да е било хубаво за дамите от харема, но тялото, което си представяше, съвсем спокойно можеше да принадлежи на Авга. Не беше истинско. Не беше никоя от тях. Не беше дори Шана. Това също го дразнеше. Представяше си Шана в ума си, но знаеше, че това не е наистина тя. Не знаеше как изглежда гола, а сега въображението му не беше достатъчно. Искаше наистина да я почувства. И вярваше, че тя също го иска. Миналата нощ се оплакваше за това, че не е способна да го докосне или прегърне. Трябваше да приключи с формулата, върху която работеше. Ако можеше да остане буден през деня, щеше да успее да защитава Шана денонощно. Можеше също да бъде насаме с нея по време, когато другите вампири няма да могат да се намесват. И ако можеше да убеди Шана да живее с него, тогава неговата способност да остане буден през деня щеше да й позволи да поддържа по-нормален живот. Той скочи от леглото и си взе горещ душ. Искаше да я види тази вечер, но също така трябваше да отиде до Роматех. Остатъкът от седмицата щеше да бъде пълен с съвещания. Той, Ангъс и Жан-Люк имаха нужда от план за действие, за да се справят с бунтовниците, особено сега, след като знаеха, че Петровски е лидерът им. А да се отърват от Петровски не само щеше да направи света по-безопасен за миролюбивите, модерни вампири, но и за Шана. Роман се усмихна на себе си. Дори с надвисналата вампирска война не можеше да държи ума си далеч от нея. Тя беше толкова различна. Толкова неопитна и честна с емоциите си. Докато беше в ума й, той се опита да разкрие чувствата й към него. Тя се беше приспособила съвсем добре към истината за неговото съществуване като вампир, най-вече защото имаше толкова добро, милостиво сърце. Когато я наричаше сладка моя, той го мислеше. Тя имаше истинска, прелестна природа, която той обичаше. Той се подсмихна, докато се подсушаваше. Тя можеше също да бъде безстрашна и борбена, когато е ядосана. Той обичаше и това в нея. Надяваше се с цялото си сърце, че тя щеше да се влюби в него. Щеше да е перфектно, след като той вече беше луд по нея. Той го осъзна в момента, в който я видя на бала, горещо розово в море от черно и бяло. Тя беше живот, беше цвят, беше истинската му любов. Някак си той чувстваше, че ако тя може да го обича и го приеме дори с почернялата му от грях душа, то тогава не всичко беше изгубено. Ако имаше нещо смътно за обичане в него, можеше да се надява на прошка. Миналата нощ искаше да й каже, че я обича, но се въздържа. Трябваше да е лично срещу нея, за да направи такова признание. Той се наведе, за да издърпа някакви къси боксерки. Черни точки обикаляха около главата му. Проклятие, беше гладен. Трябваше да хапне, преди да вземе душ, но мислите за Шана го бяха разсеяли. Облечен само с бельо, той се запъти към кабинета си и извади бутилка с кръв от мини хладилника. Кръв Божия, толкова беше изгладнял, че беше готов да я изпие студена. Чу вратата на кабинета да се затваря и се обърна назад. Шана. Като се усмихваше, той разви капачката на бутилката. Добър вечер. Нямаше отговор. Той погледна назад отново. Тя крачеше към него, страните й блестяха от сълзи, очите й бяха подути, червени. Разгневени. Какво не е наред, скъпа? Нищо.
Тя дишаше тежко, а гневът на практика извираше от порите й. Няма да се подлагам на това повече. Добре, той остави бутилката. Изглежда съм направил нещо грешно, макар че не знам какво. Всичко е грешно. Грешно е да имаш харем. Отвратително е да ме оставяш в леглото на изчакване, докато си говориш с тях. И е наистина гнусно, че те искат да се присъединят към нас в някаква телепатична оргия. Той се сви. Нямаше да го позволя. Това, което имахме, беше напълно лично. Не беше. Те знаеха, че правим любов. И не спираха да удрят по вратата, за да влязат. Той изстена вътрешно. Тези проклети жени. Разбирам, че си говорила отново с другите жени. С твоите други жени. С харема ти, очите й се присвиха от кипящ гняв. Знаеш ли, че те ми предложиха да се присъединя към тях? Кръв Господня. И знаеш ли защо? Те ме искат в харема, за да могат следващия път да се присъединят към нас в леглото. Като един огромен душевен любовен фестивал. О, хайде да поговорим за множественият ти оргазъм. Нямам търпение. Стана саркастична, нали? Тя повдигна стиснатите й умруци във въздуха. Той изскърца с зъби. Виж, Шана, изхабих огромно количество енергия, за да запазя в тайна това, което стана между нас, и всичката тази изразходвана енергия го остави изгладнял. Не беше тайна. Дори шотландците знаят какво сме правили. Ти си знаел, че всички знаят, но все пак прави любов с мен. Той пристъпи към нея, гневът му изби. Никой не е чул какво се случи между нас. Това беше лично. Само аз те чух да стенеш и викаш. Само аз почувствах тялото ти да потръпва, когато... Спри. Не трябваше да го правя. Не и когато има харем, който иска да се присъедини към нас. С свити и умруци Роман се бореше за контрол, но беше дяволски трудно, когато беше гладен. Няма какво да направя за това. Те не знаят как да оцелеят сами. Шегуваш се с мен. На колко века трябва да станат, преди да пораснат? Те са израснали във времена, когато жените не са имали никакви умения за работа. Те са безпомощни, а аз съм отговорен за тях. Искаш ли ги наистина? Не. Наследих ги, когато станах господар на сборището през 1950. Дори не мога да запомня имената на всички. Прекарвах цялото си време да изграждам роматех и да работя в лабораторията. Добре, ако не ги искаш, пробутай ги на някой друг. Трябва да има много самотни мъжки вампири наоколо, които просто си умират добра, мъртва жена да им прави компания. Гневът на Роман започна отново да се надига. Случайно аз съм един от тези мъртви хора. Тя кръстоса ръце върху гърдите си. Аз и ти сме. Различни. Не мисля, че това ще се получи. Мисля, че се справихме много добре миналата нощ. Кръв Господня, тя нямаше да го напусне. Нямаше да й позволи. А и те не бяха различни. Тя го разбираше като никой друг. Не мога. Няма да правя любов с теб отново, когато има тълпа жени, които се опитват да се присъединят към нас. Няма да го понеса. През него премина гняв, чист и суров. Не можеш да ме убедиш, че не ти беше приятно. Знам, че ти хареса. Бях в главата ти. Това беше миналата нощ. Сега всичко, което чувствам, е срам. Роман преглътна трудно. Засрамена ли си от това, което правихме? От мен? Не. Ядосана съм, защото онези жени имат претенции към теб, че те мислят, че имат право да се присъединят към нас в спалнята. Няма да им позволя. Те нямат значение, Шана. Ще ги блокирам. Ти не би трябвало да се налага да ги блокираш, защото те не трябва изобщо да са тук. Не го ли разбираш? Отказвам да те споделям с тях. Те трябва да се махнат. Дъхът на Роман заседна в гърлото му. Кръв Господня, това беше истинският проблем. Не това, че беше засрамена или не й харесваше. Харесваше й. Тя го искаше. Искаше го само за себе си. Тя отстъпи назад, с разширени очи. Аз не трябваше да го казвам. Но е истина. Не, тя заотстъпва към бюрото му. Аз нямам никакви претенции към теб. И не мога да очаквам напълно да промениш начина си на живот заради мен. Имам предвид, тази връзка така или иначе вероятно няма да проработи. Напротив, той закрачи към нея. Ти ме искаш. Искаш цялата ми любов, цялата ми страст само за себе си. Тя отстъпи още една крачка и се блъсна в кадифения футюйл.
трябва да тръгвам. Не искаш да ме делиш, нали, Шана? Искаш ме само за себе си. Очите й припламнаха. Е, аз не винаги получавам това, което искам, нали? Той я сграбчи за раменете. Този път ще го получиш. Той я повдигна и я постави да седне на високия, извит край на червения кадифен футьол. Какво? Той я бутна леко и тя падна назад. Какво правиш? Тя се опита да седне и успя да се подпре на локти. Бедрата й все още висяха от по-високия край на футьола. Той издърпа белите й найкове и ги захвърли на пода. Само ти и аз, Шана. Никой няма да знае какво правим. Но... Съвсем сами, той разкопча панталоните и ги смъкна надолу по краката й. Точно както искаш. Изчакай малко. Това е различно. Това е. Наистина. Дяволски си права, че е. И аз съм готов за това, той забеляза червените и дентелени гащички. Кръв господня. Истински секс. Трябва да помислим за това. Мисли бързо, той хвана червената дентела. Защото тези си заминават. Тя погледна към него, очите й бяха разширени, гърдите й се повдигаха бързо. Ти. Очите ти са червени. Светят. Това означава, че съм готов да правя любов. Тя преглътна. Погледът й се спусна надолу по голите му гърди. Това ще бъде важна крачка напред. Знам, той потри палеца си по дентелата. Действителен, физически секс с смъртна. Ако ми кажеш да спра, ще го направя. Никога не съм искал да те нараня, Шана. Тя падна назад. О, Боже, тя покри лицето си. Е, ще го направим ли истинско? Тя дръпна ръцете си и го погледна. Лек трепет мина по тялото и тя прошепна. Заключи вратата. Буря от силни емоции премина през Роман. Вълнение, желание и най-вече облегчение. Тя не се беше отказала от него. Със свистене той се придвижи бързо до вратата, заключи я и се върна при нея. Когато се спря, черни точки танцуваха пред очите му. Като използва вампирската скорост, той беше използвал прекалено много енергия, а се нуждаеше от нея за Шана. Роман повдигна стъпало и свали чорапа й. Първо единия, а после и другия. Това беше истинско и той беше ограничен само до две ръце. Без триковете на ума. Ходилата й бяха малко различни от това, което си беше представил. По-дълги и по-тесни. Вторият й пръст беше дълъг, колкото и големия. Тези малки детайли не бяха влезли във въображението му миналата нощ, но сега изглеждаха най-важни. Това беше истинската Шана, не еротичен сън. И никой сън не можеше да се сравни с нея в реалния живот. Той хвана глезена и повдигна крака й. Беше дълъг и красив. Прокара ръка по прасеца из възхищение. Кожата й беше мека, както си беше представил, но отново имаше неща, които не беше очаквал. Няколко лунички над коляното й, а от вътрешната страна на бедрото й, малка, гладка бенка. Тя го привлече като магнит и той допря устни върху нея. Топлината, излъчваща се от кожата на Шана, го изненада. Това беше нещо ново. Различно. Вампирите не произвеждаха много топлина, така че през всички тези години на вампирски секс той не си бе представил топлината на тялото. Или миризмата. Кожата й ухаеше на чиста, свежа жена й. Живот. Животворна кръв. Голяма вена туптеше точно под кожата й. А положителна. Той потри нос по вътрешната страна на бедрото й, наслаждавайки се на богатия, метален аромат. Спри. Той завъртя глава, за да отпусне гуза върху бедрото й. Трябваше да се спре, преди инстинктът да вземе превес и зъбите му да изскочат. В действителност, само за да е сигурен, трябваше да изпие набързо една бутилка с кръв, преди да продължат. Но точно тогава го заля друг аромат. Не кръв, но също толкова опияняващ. Идваше изпод бикините й. Възбуда. Кръв господня, това бе толкова хубаво. Никога не би могъл да си представи подобен силен аромат. Слабините му се издуха, притискайки се в памучните боксерки. Ароматът й го примами, докато носът му не се опря от дентелата. Шана изстена. Тялото й потръпна. Роман се надигна, загледан между краката й. Той хвана ръба на бельото и го дръпна няколко сантиметра надолу. Кокълчетата му се озоваха в куп кадрици. Той зяпна. Кръв господня, трябваше да се сети. Все пак тя беше боядисана. Погледът му срещна нейния. Червенокоса ли си? Предполагам, тя облиза устни. Някои го наричат и медно-русо. Червеникаво-златно, той потри кокълчетата си в гъвкавите косъмчета.
бяха различни на допир, грапаво, къдраво, вълнуващо. Той се усмихна. Трябваше да се сетя. Имаш темперамента на червенокосите. Тя го погледна накриво. Имах право да бъда бясна. Той свира мене. Вампирският секс не е нищо особено. Това. Той сведе поглед към пръстите си, преплетени в кадриците й. Това е много по-добре, той плъзна един пръст във влажната цепнатина. Тя подскочи и възкликна. О, Боже, какво ми правиш? Тя притисна ръка до гърдите си, сякаш да успокои дишането си. Ти не ме караш да реагирам по този начин, нали? Искам да кажа, с нощи, когато бе в главата ми. Аз поставях усещания в ума ти. Реакциите ти си бяха твой, той зарови пръста си по-дълбоко във влажната топлина, докато не достигна до гладката издатина. Тя простена продължително. Реакциите ти са толкова прекрасни, пръстът му се намокри целият. Ароматът достигна до него, богат и опияняващ. Слабините му се втвърдиха, подтиквайки го да продължава. Той смъкна бельото по бедрата и надолу по краката и го пусна на пода. Тя го посрещна между краката си и ги раздели за миг, след което ги уви около кръста му. Ерекцията му причиняваше ужасно неудобство, но преди да направи каквото и да било, той искаше да я види. Наведе се и отмести влажните кадрици. И там бе сладката плът, подута и блестяща от русата на собственото и желание. Желание за него. Това бе повече, отколкото можеше да понесе. Той потисна собствената си силна нужда. Не още. Първо искаше да я вкуси. Плъзна ръце под дупето и я повдигна към устата си. Тя извика. Краката й се увиха по-стегнато около него, след това потръпваха при всяко бавно облизване. Той започна с бавно изучаване, но скоро тихите викове на Шана го подбудиха да се движи по-силно и бързо. Тя притисна пети в него и се изви към тялото му. Той задържа бедрата и накара езика си да се движи с вампирска скорост. Тя извика разтърсена. Лицето му бе залято от сладкия й аромат. Шана потрепери в удоволствието си, едва поемайки си дъх. Подутата и женственост бе притисната срещу него. Пълна с кръв, червена и пулсираща. Той обърна глава, опитвайки се да избяга от неизбежната реакция. Но бедрата й се притиснаха към носа му, кръвта във вените й пулсираше срещу кожата му. Инстинктът за оцеляване избухна в него. Зъбите му избиха и той ги потопи в богатата вена от вътрешната страна на бедрото й. Кръвта й изпълни устата му. Викът й изпълни ушите му, но той не можеше да се спре. Гладът го бе надвил и той не можеше да си спомни да е вкусвал някога толкова богата и вкусна кръв. Тя извика и се опита да се измъкне. Той притисна крака и към устата си и източи една дълга и вкусна глътка. Роман, спри! Шана го ритна със свободния си крак. Той застина. Кръв Господня! Какво направи? Беше се заклел никога вече да не хапе смъртен. Той измъкна зъбите си. Кръвта капеше от раните на крака й. Тя се сви на стола, за да се отдалечи от него. Махни се от мен. Ша. Той осъзна, че зъбите му все още бяха издадени. С последните капки от волята си, той ги принуди да се приберат. Те не искаха. Той беше гладен и толкова слаб. Трябваше да иде до плота, където бе оставил бутилката с кръв. Нещо покапа по брадичката му. Кръвта й. По дяволите, нищо чудно, че го гледаше толкова ужасено. Сигурно изглеждаше като чудовище. Той бе чудовище. И току-що ухапа жената, която обичаше. Глава 21. Той я беше ухапал. Шана го наблюдаваше как се върти около мокрия бар, сякаш нищо не се беше случило. Нищо. Това на лицето му беше нейната кръв. Тя се втренчи в двете дупки на лявото си бедро. Слава Богу, че беше спрял, преди да я пресуши. От друга страна тя трябваше да е изпаднала в кома в момента, чакайки да се трансформира. О, Боже, тя се хвана за главата. Какво беше очаквала? Да танцува с дявола, без да се изгори. Изненадващо бе, но дори не беше неприятно, дори не беше като ожилване. Болката беше краткотрайна. Тя се ужаси по-скоро от шока, като видя как зъбите му се удължават и почувства как се забиват през кожата й. После видя как от тях капеше собствената й кръв. Поне не беше припаднала, а инстинктът и за оцеляване я беше накарал да горитне. Той беше загубил напълно контрол. Обикновено тя би се зарадвала на идеята, че може да накара един мъж да откачи напълно по време на секс. Кой не би си пожелал такава сексуална власт? Но да извадиш от равновесие Роман, означаваше да извадиш от равновесие и вампира, който я мислеше за закуска. О, Боже,
как щеше да оцелее подобна връзка. Колкото и сърцето й да копнееше по него, единственият начин да се справи, беше да стои на разстояние. В момента можеше да приеме неговата защита, но не и страстта му. Това болеше. Болеше много повече от проклетото обождане в кръка й. Защо той трябваше да е вампир? Роман беше такъв невероятен мъж. Щеше да бъде перфектен за нея, ако не беше мъртъв. Тя погледна към тавана. Защо? Всичко, което исках, беше нормален живот, а ти ми даде вампир. Що за вид Божия справедливост е това? Отговорът на въпроса й беше силно тупване. Тя се извъртя, за да погледне зад себе си. Роман се беше стропалил на пода на няколко метра от бара. Роман. Тя скочи. Той лежеше неподвижно на земята, с лице забучено в килима. Роман. Повтори тя и се приближи бавно. Той се завъртя по гръб и из стена. Трябва. Ми. Кръв. Мили Боже, той изглеждаше ужасно. Сигурно беше непоносимо гладен. Не можеше да вземе много от нея. Тя забеляза бутилката на плота. Кръв. Цяла бутилка. Отврат. Не и се искаше да прави това. Можеше да се облече и да извика охраната отвън. Погледна го. Очите му бяха затворени, кожата му беше бледа като мъртвешка. Той не можеше да чака. Налагаше се да действа. Веднага. Тя стоеше там като замръзнала и можеше да чуе ударите на сърцето си. За момент си помисли, че отново е скрита зад палмите и наблюдава как Карлан умира. И не беше направила нищо. Беше позволила на страха да я обхване и да не успее да помогне на Карлан. Не можеше да направи това отново. Шана преглътна и се доближи към бутилката с кръв. Когато стигна до плота, миризмата събуди окаяните и спомени как най-добрата й приятелка лежи в лаква от кръв. Шана извърна глава, опитвайки се да не вдишва аромата. Сега имаше друг приятел и той се нуждаеше от това. Тя хвана бутилката. Беше студена. Трябваше ли да я затопли, за да има вкус на прясна? Стомахът ѝ се обърна при тази мисъл. Шана. Тя погледна към него. Роман се опитваше да седне. Боже господи, мъжът беше толкова слаб. Толкова уязвим. Може би не беше толкова изненадващо, че я беше ухапал, щом отчаяно се нуждаеше от кръв. Беше много изненадващо, че беше успял да се отдръпне от нея, излагайки себе си на риск. Идвам, тя коленичи зад него. С една ръка придържеше раменете му, а с другата наведе бутилката към устните му. Кръв. В гърлото й се надигна гадене. Ръката й се разтрепери и няколко капки се спуснаха по врата му. В паметта й проблесна спомен за капки кръв, стичащи се от устата на Карлан. О, господи, ръката й се разтрепери. Роман хвана ръката й със своята, но нейната продължаваше да трепери. Той пи дълго и на големи глътки, а адамовата му ябълка се движеше при всяко отливане. Ти ли ми помогна да направя това? Контролираше мозъка ми. Той беше контролирал съзнанието в заболекарския кабинет, за да й помогне да преодолее страха си. Той отпусна бутилката. Не, нямах сили за това, той пак надигна шишето към устата си. Значи тя беше преодоляла страха си сама. Все още чувстваше леко отвращение, гледайки го как се налива с студена кръв, но вече не й прилошаваше. Сега съм по-добре. Благодаря ти, той отпи от бутилката още веднъж и я пресуши. Добре, тя се изправи. Предполагам, че трябва да тръгвам. Почакай, той бавно се изправи на крака. Позволи ми, хвана ръката й. Искам да се погрижа за теб. Добре съм, тя не знаеше да се засмели или да заплаче. Стоеше там наполовина разсъблечена и с две дупки в бедрото. Може би беше в шок. Чувстваше се по-скоро като посрамена. Сякаш огромен черен камък лежеше на сърцето и напомняше, че връзката с вампир никога няма да се получи. Ела, той я поведе към банята. Тя хвърли тъжен поглед към двойното легло. Само ако беше смъртен. По външния вид на спалнята му можеше да се каже, че е чист и подреден. Той я заведе в банята. Тя погледна и видя, че дори е свалил капака на туалетната. Какво повече може да иска? Само ако беше жив. Той се обърна, за да пусне кранчето на водата. Нямаше никакви огледала, само един красив пейзаж, рисуван с маслени бои. Зелени хълмове, червени цветя и искрящо слънце. Може би му липсваше гледката на слънцето. Сигурна беше, че е тежко да живееш без слънце. Той навлажни кърпата и се наведе, за да почисти бедрото й. Топлата материя й подейства успокояващо. Изведнъж и се прииска да се отпусне и да се свлече на пода. Толкова съжалявам, Шана.
това няма да се случи отново. Не, нямаше. Нейните очи бяха пълни с сълзи. Никаква любов повече, никаква страст. Тя не можеше да си позволи да обича вампир. Боли ли те? Тя погледна встрани, за да не види насълзените й очи. Сигурно, той се изправи. Това въобще не биваше да се случва. Не съм хапал никого от 18 години, не и след въвеждането на синтетичната кръв. Е, това не е съвсем вярно. Имаше една непредвидена трансформация, Грегори. Радинка ми каза за това. Ти не си искал да го направиш. Не, Роман отвори едно чекмедже и извади две лепенки. Аз не исках да обричам безсмъртната му душа. Говореше като истински средновековен монах. Шаная заболя сърцето за него. Той определено си мислеше, че неговата душа е прокълната. Той рязко отлепи лепенките. Вампирът винаги е гладен, когато се събужда за пръв път вечер. Тък му щях да се храня, когато ти дойде. Трябваше да изпие една бутилка, преди да правя любов, той сложи лепенките на драните й. От сега нататък ние трябва да се уверим, че аз първо съм ял. Нямаше да има никакво от сега нататък. Аз не мога. Не можеш какво? Той изглеждаше толкова разтревожен. Толкова прекрасен. Светът по кожата му се беше върнал. Раменете му бяха широки. Голите му гърди бяха покрити с черни косъмчета, които изглеждаха толкова меки и приканващи. А златисто кафявите му очи я гледаха твърдо. Очите на Шана отново се насълзиха. Аз не мога. Да повярвам, че ти имаш туалетна, страхливка, смъмри се тя. Но не искаше да го наранява. Не искаше да наранява и себе си. Той изглаждаше изненаден. Е, ами аз я използвам. Използваш туалетна? Да. Нашите тела обработват само червените кръвни телца. Плазмата и другите добавки от фюжън кухнята не са необходими и се изхвърлят. О, това беше повече, отколкото и беше необходимо да знае. Той наклони глава. Добре ли си? Разбира се, тя се обърна и излезе от банята, осъзнавайки, че той вижда разголеното й дупе. До тук беше с изящното излизане. Тя прекоси кабинета му и отиде до купчината с дрехи на пода. Тя вече беше облечена и седеше на канапето, за да сложи обувките си, когато той влезе в кабинета. Роман извади още една бутилка от мини-бара и я сложи в микровълновата. Той беше напълно облечен вече, черни дънки и сива тениска. Беше се измил и сресал. Беше толкова невероятно красив и очевидно все още гладен. Микровълновата фурна иззвъня и той изсипа топлата кръв в чаша. Дължа ти благодарности, той тръгна към бюрото, като отпиваше от чашата. Не трябваше да позволявам да остана гладен. Ти беше така добра да ми помогнеш, след това. Което направих. Имаш предвид, след като ме ухапа? Да, той изглеждаше раздразнен, докато сядаше зад бюрото си. Предпочитам да гледам от позитивната страна на това. Шегуваш се, нали? Не. Преди няколко нощи ти припадна при вида на няколко обикновени капки кръв. Аз трябваше да ти помогна да направиш заболекарската процедура или щеше да се строполиш на пода отново. Но тази нощ ти ме нахрани с кръв. Ти се пребори с страха си, Шана. Това е нещо, с което би трябвало да се гордееш. Е, да. Тя беше постигнала значителен успех. А и освен това имаме доказателство какъв отличен заболекар си. Как така? Ти ми възстанови зъба и той работи отлично. Тя изсумтя. Аха, имам дупки за доказателство. Това беше една злочеста грешка, но е хубаво да знам, че зъбът е здраво закрепен. Ти свърши страхотна работа. О, да. Би било ужасно за теб да имаш само един работещ зъб. Твоите приятели може да започнат да ти викат левак. Той повдигна вежди. Предполагам, че си ядосана, той си пое дълбоко въздух. Предполагам, че си го заслужавам. Тя не беше ядосана, а наранена, тъжна и уморена. Уморена от опитите си да се справи с всички събития, с които се беше сблъскала през последните няколко дни. Част от нея просто искаше да се завлече в леглото и никога да не стане отново. Как изобщо да му обясни как се чувства? Аз беше спасена от внезапното почукване по вратата. Роман. Грегори чукаше по вратата. Каква е уговорката ни за заключените врати? Имаме споразумение. По дяволите, забравих, промърмори Роман, извини ме, той бързо се придвижи до вратата и врътна ключа, след това отново внезапно се върна зад бюрото си. Шана зяпна. Скоростта на вампирите беше нещо невероятно за виждане.
Въпреки че това със сигурност беше невероятно предимство по време на секс. Тя се изчерви. Не можеше да си позволи да мисли за секс. Не и когато е придружен с остри зъби и загуба на кръв. Хей, брато, Грегори се мотаеше в офиса с някаква папка. Беше облечен с официално вечерно облекло, допълнено с елегантно на метало. Имам готовата презентация за решението ни против бедността. Здрасти, сладурче, той кимна по посока на Шана. Здрасти, отвърна тя. Аз трябва да си ходя. Не мисля така. В действителност аз бих искал да чуя твоето мнение. Грегори извади някакви големи карти от папката и подпря долния им край върху бюрото на Роман. Шана седна, докато четеше първата. Как да окоръжим бедните вампири да пият синтетична кръв? Роман погледна към Шана. Трудно е да накараш бедните да си купят синтетична кръв, когато могат да си вземат прясна, колкото си искат, при това безплатно. Имаш предвид, че могат да отидат направо до източника. Смъртните, тя се намръщи. Като мен. Той отвърна на погледа и с изражение, което казваше, преживей го. Грегори погледна от единия към другия. Прекъсвам ли нещо? Не, Шана направи знак към плакатите. Моля те, продължи. Грегори се усмихна и започна своята презентация. Мисията на Ромате Хиндъстрис е да направи света безопасен за смъртните и вампирите. Аз знам, че говоря от името на всички нас в Роматех, когато казвам, че никога не съм искал да навредим на смъртните. Той отвърна първата страница, но така че да открие втората. На нея имаше две думи. Ефтин и удобен, Шана можеше само да се надява, че те не се отнасяха за нея. Вярвам, че тези два фактора са решението на проблема с бедните, продължи Грегори. Аз обсъдих фактора бедност с Ласло и той има гениална идея. Щом като се нуждаем само от червените кръвни телца, за да оцелеем, планът на Ласло е да направи формула, която да смеси червените кръвни телца и водата. Това ще бъде много по-ефтино за произвеждане, отколкото нормалната синтетична кръв или някоя от твоите напитки от фюжън кухнята. Роман кимна. Но също е вероятно да има вкусна помия. Ние ще работим над вкуса. Сега за удобния фактор. Грегори отвори следващия постер в своята презентация. Той показваше сграда с вдигащи се прозорци. Това е ресторант за вампири, обясни той. Менюто включва фюжън кухня с любимите напитки, като шоко кръв и кръв лайт, но също така ще имаме и много нови ефтини комбинации. Месото ще бъде затоплено и сервирано бързо. Шана премигна. Ресторант за бързо хранене ли? Точно. Грегори кимна към нея. И нашите нови комбинации от червени кръвни телца и вода ще бъдат много ефтини. Ефтино хранене за вампири. Как ще наречеш мястото? Прилеп в кутия? Вампайър Кинг? За изненада на Шана тя се разсмя. Грегори се подсмихна. Добра си в това. Роман не се разсмя. Той я наблюдаваше странно. Тя го игнорира и се върна на ресторанта за бързо хранене. Няма ли да е опасно да имате бърза закуска? Имам предвид, че нормалните хора могат да дойдат, мислейки си, че е истински ресторант, и ще видят, че в менюто няма нищо друго, освен кръв. Това би могло да издаде голямата ви тайна, нали? Тя иска за основния въпрос, каза Роман. Аз знам какво да се направи, тя вдигна ръце, описвайки с тях ресторанта. Вие ще наемете горни етажи, като на 10 нива например, и ще сложите контролни карти там. По този начин истинските хора няма да се объркат. Грегори изглеждаше объркан. 10 нива нагоре. Да, ще бъде нещо като долетете до закусвалнята, Шана избухна в смях. Грегори си размени поглед с Роман. Но ние не можем да летим. Роман се изправи. Мисля, че имаш някои добри идеи, Грегори. Кажи на Ласло да започне с формулата за достъпната кръв. Шана прикри устата си, но повечето от смеха й се чу. Роман и хвърли разтревожен поглед. И започни да проучваш за подходящо място за наемане. Дадено, шефе, Грегори събра постерите обратно в папките. Излизам на клуб, за да се видя с Симон тази вечер. Да правя проучване, разбира се. Ще обиколя най-известните вампирски свърталища, за да видя кои работят най-добре. Това е добре. Опитай се да държиш Симон далеч от неприятности. Грегори кимна. Дадено. Знаеш, че тя излиза с мен само за да те накара да ревнуваш. Внезапно на Шана вече не й беше смешно. Тя погледна към Роман.
Той имаше благоприличието да погледне смутено. Обясних и, че не съм заинтересован. Да, знам, Грегори продължи към вратата, но после спря. О, аз си мислех утре да организирам нощ за проучване на пазара с фокус група от бедни вампири, които да попълнят въпросник за новия ресторант на Роматех. Тази вечер ще разпространим новината във вампирските клубове. Звучи добре, Роман отиде до вратата. Грегори погледна Шана. Хей, ти си добра в тези неща. Би ли искала да помогнеш в проучването утре вечер? Аз? Да, то ще бъде в Роматех, така че ще си в безопасност, Грегори свира мене. Това е просто идея. Ще ти осигури занимание. Шана премисли алтернативата, която беше да обикаля наоколо в дома на Роман с харема му. Да, това ще ми хареса. Благодаря ти. За нищо, Грегори сложи папката под мишница. Добре, аз съм готов за излизане тази вечер. Това на метало е готино, а? Жан Люк го направи за мен. Тя се усмихна. Изглеждаш секси, пич. Грегори се понесе към вратата. Аз съм твърде секси за моето на метало, твърде секси за моите зъбки. Аз съм твърде секси звезда, той се завъртя в кръг, а след това се закова в дискотечна поза с вдигната ръка към тавана. Твърде секси. Той напусна стаята и на металото му се развя с замах след него. Звезда героят прави авторско изпълнение на известната песен на Райт Сайлфред, първо римско ем-то секси. Б. Пехре. Тя се разсмя. Мисля, че на него му харесва да бъде вампир. Роман затвори вратата и се върна към бюрото си. Той е един истински съвременен вампир. Никога не бил хапал някого, за да оцелее. Тя изсумтя. Искаш да кажеш, че той е толкова млад, че се е хранил само от бутилката? Роман се усмихна и после седна зад бюрото си. Ако някога искаш да го разстроиш, просто му кажи, че диското е мъртво. Шана се разсмя, но когато погледна към Роман, трагедията на тяхната ситуация я отрезви и рязко прекъсна смеха й. Как изобщо можеше връзката им някога да се осъществи? Тя щеше да остарее, докато той щеше да остане млад. Шана се съмняваше, че можеше да има деца от него или нормален живот, какъвто искаше. Той не би могъл да прави любов с нея, без да иска да я захапе. Беше невъзможно. Роман се наведе напред. Добре ли си? Разбира се, гласът ти прозвуча високо и пискливо. Сълзите й замъглиха очите и тя погледна встрани. Ти преживя страшно много през последните няколко дни. Животът ти беше застрашен. Реалността ти беше унищожена. Той потрепери. Щях да кажа преобразена. Вече знаеш за света на вампирите, но този на смъртните продължава да е такъв, какъвто винаги е бил. Нищо нямаше да е, както преди. Шана подсмръкна в опит да задържи сълзите си. Всичко, което исках, е нормален живот. Исках да съм част от едно общество и да чувствам, че принадлежа към него. Исках нормална постоянна работа. Нормален и стабилен съпруг, сълзите й се спуснаха по бузите и тя бързо ги обърса. Исках голяма къща с двор и ограда и голямо куче. Исках. Още една сълза се отрони от очите й. Исках деца. Това са хубави желания, прошепна Роман. Да, тя избърса страните си, като избягваше да го гледа. Ти не мислиш, че двамата с теб имаме бъдеще, нали? Тя поклати глава. Чу скърцането на стола му и се осмели да хвърли един бърз поглед. Той се бе облегнал назад, гледайки в тавана. Изглеждаше толкова спокоен на повърхността, но тя можеше да види как мускулите на челюстта му треперят, когато скръцна с зъби. Може би трябва да си тръгвам, изправи се на треперещите си крака. Нормален и стабилен съпруг, измърмори той. Наведе се напред, хвърляйки обвинителен поглед, изпълнен ярост. Ти си твърде енергична и твърде интелигентна за някой скучен мъж. Имаш нужда от страст в живота си. Имаш нужда от някой, който да оценява интелекта ти, който да те кара да крещиш в леглото, той се изправи на крака. Имаш нужда от мен. Колкото дупка в главата. Или в моя случай, в крака. Няма да те ухапе отново. Не можеш да го спреш, сълзите потекоха по лицето й. Това е част от твоята природа. Той седна в стола си. Лицето му беше бледо. Вярваш, че моята природа е да бъда зъл? Не, тя незабавно избърса бузите си. Мисля, че си добър и благороден и почти перфектен. Знам, че по принцип ти никога не би искал да нараниш някого. Но когато правим любов, ще настъпи момент, когато ще загубиш контрол. Видях го.
Очите ти стават червени и зъбите ти. Това няма да се случи. Ще пия цяла бутилка, преди да правим любов. Не можеш да го промениш. Ти. Ти притежаваш прекалено много страст. Той стисна юмруци. Има добра причина за това. Не можеш да си сигурен, че няма да ме ухапеш отново. Това просто е. Ти си този, който си. Давам ти думата си. Ето, използвайки молив, той придърпа сребърния кръст на веришката и го подаде. Сложи си това. Така няма да съм в състояние дори да те прегърна, още по-малко да те ухапя. Шана сложи кръста около врата си с въздишка. Предполагам, че се нуждае от сребърни пръстени на краката и чифт жартиери с сребърни закопчалки. О, и сребърен синджир около кръста и две обеци на зърната. Да не си посмяла да пробиваш прекрасното си тяло. Защо не? Ти го направи. Той трепна. Господи! Сега тя го беше наранила. Съжалявам. Не се справям много добре. Чудесно се справяш, но мисля, че ти дойде в повече. Всичкото това кикотене с Грегори. Мисля, че се чувстваш малко. Несигурна в момента. Трябва да си починеш. Може би е така, Шана вдигна кръста, за да го разгледа. Колко стар е този кръст? Отец Константин ми го даде, когато бях послушник. Прекрасен е, тя притисна бижуто към гърдите си и пое дълбоко дъх. Конър ми каза какво се е случило с монасите. Много съжалявам. Трябва да разбереш, че вината не е твоя. Той затвори очи и потърка веждата си. Каза, че сме различни, но не сме. Толкова много си приличаме. Ти се чувстваш по същия начин заради твоята приятелка, която е била убита. Ние сме емоционално свързани и имаме силна духовна връзка. Не можеш да пренебрегнеш това. Сълзите й потекоха отново. Съжалявам. Искам да си щастлив. След всичко, което си преживял, заслужаваш щастие. Ти също. Аз няма да се откажа от нас, Шана. Сълзите се спуснаха по бузите й. Това никога няма да се получи. Ти ще бъдеш млад и хубав завинаги. Аз ще остарея и побелея. Не ме интересува. Това няма значение. Тя подсмръкна. Разбира се, че има значение. Шана, той стана и заобиколи бюрото. Ти винаги ще си останеш ти. Обичам те. Глава 22. 10 минути по-късно Роман се телепортира в кабинета на Радинка в Роматех. Тя вдигна поглед от работата си. Ето те и теб. Закъсняваш. Ангъс и Жан-Люк те чакат в офиса ти. Добре. Радинка, искам да проучиш нещо за мен. Разбира се, тя се наведе напред и постави лакти на бюрото си. Какво е то? Мисля, че трябва да купя нов имот. За още една фабрика. Това е добра идея, с всички тези бунтовници наоколо и техните бомби. Впрочем, аз избързах и наредих да донесат синтетична кръв от фабриката ти в Илинойс. Благодаря ти. Радинка взе един химикал и бележник. Така, къде би искал да е новата ти фабрика? Роман се намръщи и се размърда. Не е фабрика. Имам нужда от... къща. Голяма къща. Радинка вдигна вежди, но записа искането му в бележника си. Други изисквания, освен това да е голяма? Трябва да е в добър квартал и да не е твърде далеч от тук. С ограда, голям двор и голямо куче. Тя потупа върха на писалката върху подложката. Не мисля, че кучетата обикновено се включват в покупката на къща. Наясно съм, той скръсти ръце, раздразнен от развеселената физиономия на Радинка. Но ми трябва да знам, откъде мога да купя голямо куче или кученце, което да стане голямо куче. Мога ли да попитам какво куче? Голямо, той стисна зъби. Донеси ми няколко снимки на различни породи. Различни къщи за продан също. Последното решение няма да е мое. Аха, усмивката на Радинка стана още по-широка. Това означава ли, че нещата между теб и Шана вървят добре? Не, не вървят. Вероятно накрая ще използвам къщата, за да я давам под наем. Усмивката й помръкна. Тогава тази идея е подранила. Ако я притиснеш твърде рано, тя може да си тръгне. Тя може да си тръгне така или иначе, помисли си Роман из стена. Повече от всичко Шана иска нормален живот и нормален съпруг, той се намръщи и повдигна рамо. Аз не съм точно нормален. Устните на Радинка трепнаха. Предполагам, че не си, но след 15 години в Роматех, аз не съм сигурна какво изобщо е нормално. Мога да й осигуря нормална къща и нормално куче. Опитваш се да си купиш нормалност ли?
Тя ще разбере това. Надявам се да разбере, че се опитвам да направя мечтите и реалност. Ще се постарая да й дам възможно най-нормалния живот, който мога. Радинка се намръщи, докато разсъждаваше. Мисля, че онова, което иска всяка жена, е да бъде обичана. Тя го има. Аз току-що й казах, че я обичам. Чудесно. Усмивката на Радинка отново посърна. Не изглеждаш много щастлив. Това е може би защото тя побягна от стаята ми, обляна в сълзи. О, скъпи! Аз обикновено не греша за тези неща. Роман въздъхна. Той често се чудеше, щом Радинка беше такъв екстрасенс, защо, по дяволите, не бе предвидила нападението над собствения си син. Освен ако не бе знаела предварително, че Грегори ще стане вампир. Радинка потупа върху бележника си с химикала. Сигурна съм, че тя е жената за теб. Аз също съм убеден в това. Знам и, че има дълбоки чувства към мен или може би не ме. Радинка повдигна вежди, докато го чакаше да довърши изречението. Той премести тежестта си. Ако можеш, се огледай за няколко къщи, ще съм ти много благодарен. Закъснявам за среща. Радинка присви устни отново. Тя ще се появи. Това ще проработи. Радинка се обърна отново към компютъра си. Заемам се с търсенето на къща веднага. Благодаря ти, той се обърна към вратата. А също така ще трябва да уволниш харема си, извика тя след него. Роман трепна. Те бяха голям проблем. Трябваше да ги осигури финансово, докато успееха да се оправят сами. Той влезе в офиса си. Добър вечер, Ангъс, Жан-Люк. Ангъс се изправи на крака. Той беше облечен, както обикновено, в своя зелено-син тартан на рода Маккей. Доста се забави, друже. Трябва да се споразумеем за тези проклети бунтовници още сега. Жан-Люк остана на мястото си, но вдигна ръка за поздрав. Добър вечер, Молноми. Решихте ли нещо? Роман заобиколи бюрото си и седна. Времето за обсъждане приключи, Ангъс закрачи из стаята. С експлозията от снощи бунтовниците ни обявиха война. Моите шотландци са готови да ударят. Аз казвам да го направим още до вечера. Не съм съгласен, отсече Жан-Люк. Петровски без съмнение е подготвен за такова отмъщение. Ще атакуваме къщата му в Бруклин, като се оставим да бъдем на открито, докато те могат да се скрият. Защо трябва да даваме на тези копелета такова предимство? Мъжете ми не се страхуват, изръмжа Ангъс. Нито пък аз, сините очи на Жан-Люк заблестяха. Това не е до страх. Трябва да сме разумни. Ако ти и твоите шотландци винаги сте били такива луди глави, трябва да сте загубили много битки в миналото. Аз не съм луда глава, избухна Ангъс. Роман вдигна ръце. Може ли да се поуспокоим малко? Експлозията миналата нощ не нарани никого. И макар да съм съгласен, че трябва да се справим с Петровски, не съм склонен да започваме война пред смъртни свидетели. Именно, Жан-Люк се намести на стола си. Предлагам да наблюдаваме Петровски и хората му и когато открием един или двама от тях сами, да ги убием. Ангъс изсумтя. Това въобще не е достойна постъпка за един воин. Жан-Люк се изправи бавно. Ако с това намекваш, че нямам чест, ще те предизвикам на дуел. Роман въздъхна. 500 години, прекарани в слушане на караници между тези двамата, бяха достатъчни да развалят дори най-доброто приятелство. Може ли първо да убием Петровски, преди да се избиете взаимно? Ангъс и Жан-Люк се разсмяха. Както обикновено ние не сме съгласни един с друг, каза Жан-Люк, докато сядаше. Твоят глас ще е решаващ. Роман кимна. Съгласен съм с Жан-Люк за едно. Фронтална атака на къщата в Бруклин ще привлече прекалено много внимание и ще изложи много от шотландците на риск. Нямаме против, изръмжа Ангъс и се върна обратно на стола си. Аз имам, каза Роман. Познавам ви всичките от много дълго време. Ние сме също така малобройни, допълни Жан-Люк. Не съм трансформирал никого във вампир от Френската революция насам. А ти? Не и от битката при Калоден, отвърна Ангъс. Но вампири като Петровски все още трансформират мъже с покварени сърца. И така създава още зли вампири, въздъхна Жан-Люк. За едно нещо да сме съгласни, Молноми. Техният брой непрекъснато расте, докато нашият си стои същият. Ангъс кимна. Трябва да създадем повече вампири. Категорично не. Роман беше притеснен от посоката, в която пое разговорът.
Няма да осъждам повече души на ад. Аз ще го направя, Ангъс отметна назад кичурки стенява коса. Аз съм сигурен, че има достойни войници, които умират някъде по света и които ще се зарадват на шанса да продължат да се борят с злото. Роман се наведе напред. Не е същото, както преди 300 години. Модерните армии се грижат за своите войници. Дори за мъртъвците. Те ще забележат, ако някой изчезне. Ще изчезне по време на мисия, Жан-Люк свира мене. Случва се. Аз също мисля като Ангъс. Роман потърка челото си, ужасен от мисълта да създадат още една вампирска армия. Може ли да оставим тази дискусия за друг път? Първо да се погрижим за Петровски. Жан-Люк кимна. Съгласен съм. Добре, Ангъс се намръщи. Сега се налага да поговорим за проблема с ЦРУ и тяхната операция Колове. Те са само 5 човека, така че не би трябвало да имаме проблеми да се справим с тях. Роман трепна. Не желая да ги убиваме. Ангъс изсумтя. Нямах предвид това. Ние всички знаем, че се забърка с дъщерята на началника им. Жан-Люк се усмихна. Особено след снощи. Роман се изненада, когато усети, че лицето му пламна. Реакцията на Шана сякаш се беше запечатала в него. Ангъс прочисти гърлото си. Мисля си, че най-добрият начин да се разберем с екипа от операция Колове е да изтрием спомените им за нас. Времето е от значение. Трябва да го направим и с петимата в същата нощ, в която ще проникнем в централата в Лангли, за да унищожим всичките им файлове. Пълно прочистване, Жан-Люк се усмихна. Харесва ми. Не съм сигурен, че ще проработи, два очудени погледа се насочиха към него. Шана може да устоява на контрола на дума. Зелените очи на Ангъс се изцъклиха. Не може да си сериозен. Сериозен съм, а има и още нещо. Подозирам, че тя е наследила своите психически възможности от баща си. Подозирам също, че екипът от операция Колове е с толкова малък брой членове, защото всичките имат подобни способности. Мамка му. Измърмори Жан-Люк. Именно защото работят в програма против вампири, е очевидно кой ще иска да ги убие, добави Роман. И това ще даде на американското правителство стимул да ни преследва още повече, заключи Жан-Люк. Те са по-голяма заплаха, отколкото подозирах, Ангъс забарабани с пръсти по страничната облегалка на стола си. Трябва да помисля върху това. Добре, нека направим почивка за сега, Роман стана и се насочи към вратата. Ще бъда в лабораторията ми, ако имате нужда от мен, той забърза надолу по коридора, нетърпелив да свърши някаква работа по формулата, която щеше да му помогне да стои буден през деня. Той забеляза постоянно застаналия на пост шотландец пред лабораторията на Ласло. Добре. Ласло продължаваше да получава защитата, от която се нуждаеше. Роман поздрави шотландеца, докато влизаше в лабораторията. Ласло седеше на един стол и се взираше в микроскопа. Здрасти, Ласло. Малкият химик трепна и почти падна от стола. Роман се спусна да му помогне. Добре ли си? Да, Ласло оправи лабораторната си престилка. Всички копчета по нея бяха изчезнали. Напоследък съм малко изнервен. Чух, че работиш върху новата ефтина напитка за бедните. Да, сър, Ласло закима ентусиазирано с глава. Имам 3 готови формули за проучването до вечера. Експериментирал съм с различни пропорции на кръвните телца във водата. Може да се опитам да добавя и някакви аромати като лимон или ванилия. Ванилова кръв. Аз самият бих искал да опитам това. Благодаря ви, сър. Роман седна на съседния стол. Искам да обсъдя една идея с теб. Да видим какво мислиш. Разбира се, за мен ще е чест да помогна, ако мога. Това е само теория за сега, но си мислех за сперматозоидите. Живи сперматозоиди. Очите на Ласло се окукориха. Нашата сперма е мъртва, сър. Знам. Но какво ще стане, ако вземем проба от живи човешки сперматозоиди, заличим генетичния им код и го заменим с ДНК на някой друг? Ласло зяпна широко. Той премигна няколко пъти. Кой би искал да имплантира своето ДНК в живи сперматозоиди? Аз бих искал. О, значи вие. Вие искате да имате деца? Само с Шана. Искам да знам дали е възможно. Химикът кимна бавно. Вярвам, че може да стане. Добре, Роман тръгна към вратата, после спря за момент. Ще ти бъда благодарен, ако този разговор си остане между нас.
Разбира се, сър, Ласло подръпваше конците, които по-рано държаха копче на това място. Няма да кажа и дума. Роман забърза към собствената си лаборатория, за да поработи над дневната формула. Той пусна си диплеера си. Стаята се изпълни от грегориански песнопения. Това му помагаше да се концентрира. Беше толкова близо. Преди да се усети, песнопенията спряха и Роман погледна часовника. 5:30. Времето винаги летеше, когато работеше върху нов проект. Той се обади на Конър и се телепортира в кухнята. Как са нещата? Добре, отговори Конър. Няма следа от Петровски и хората му. Ашана. Тя е в стаята си. Оставих диетична кола и брауни пред вратата й. Те изчезнаха, така че вярвам, че с нея всичко е наред. Разбирам. Благодаря ти, Роман се отправи към витата стълба и застана в центъра й. Само с един поглед към най-горното стъпало той се телепортира за по-малко от секунда. Отиде направо в кабинета си и спря, когато видя червената кръв по шезлонгите от кадифе. Какъв глупак е бил да я ухапе. И още по-голям глупак, за да изтърси, че я обича. Той се отправи към бара за малка закуска преди лягане. Може би трябваше да отиде в стаята й, за да види как е. Дали тя изобщо щеше да говори с него? Той отвика пачката на бутилката и я пъхна в микровълновата. Може би трябваше да я остави на мира. Нейната реакция на признанието му в любов изобщо не беше на добре. Трябваше да й даде време. И нямаше да се откаже. По дяволите. Иван се разхождаше напред-назад в малкия си офис. Гледаше новините на ДВК и въпреки, че експлозията в Роматех беше топ новината, той не бе постигнал нищо повече от това да взриви някакъв противен килер. Нито един шотландец не е бил разкъсан на парчета или овъглен. И доколкото можеше да прецени, в града не се бе увеличил внезапно броят на изгладнелите вампири, които търсят плячка. След взривяването на запасите на драганести от синтетична кръв той се надяваше да настъпи промяна. Може би вампирите крият запаси от синтетична кръв в домовете си, предположи Алек. И просто не са я привършили още. Галина се сви в едно от креслата. Съгласна съм. Твърде рано е да се види липсата. Освен това е вероятно драганести да има запаси, за които ние не знаем. Иван спря да се разхожда. Какво искаш да кажеш? Той доставя синтетична кръв по целия свят. Може да има фабрики, за които изобщо не знаем. Алек кимна към нея. Това има смисъл. Галина изви едната си вежда. Аз не съм толкова глупава, за колкото ме имаш. Достатъчно, Иван отново започна да крачи из стаята. Имам нужда от план. Не съм засегнал драганести достатъчно. Защо го мразиш толкова много? Попита Галина. Иван игнорира момичето от харема. Трябваше да влезе отново в Роматех. Но как? Напрежението в шията му нарасна и прищипа нервите му. Драганести е този, който създаде армия, за да победи Касимир, прошепна Алек на Галина. О, благодаря ти, че ми каза, тя дари Алек с лукава усмивка. Алек, проклет да е, и се усмихна. Иван изръмжа и изпука врата си. Това насочи вниманието им към него. Някакви следи от шотландците. Не, сър, отвърна Алек, докато продължаваше да се взира в Галина. Ако са някъде отвън, значи стоят скрити. Не мисля, че ще ни нападнат тази нощ, той отново започна да се разхожда. Вратата на офиса му се отвори и вътре влезе Катя. Къде, по дяволите, беше? Ловувах, Катя облиза устни. Момичетата трябва да хапват. Впрочем чух някои добри новини в един от вампирските клубове. Какво? Нашата бомба е убила някой от онези тъпи шотландци? Не, Катя приглади назад дългата си коса. Всъщност разбрах, че щетите са минимални. Мамка му. Иван грабна една стъклена чаша от бюрото си и я разби в стената. Така, така. Хвърлянето при гневните изблици няма да помогне или не е така? Иван светкавично се приближи до Катя и я хвана за врата. Нито пък показването на неуважение, кучко. Очите й пламнаха. Аз имам добри новини, ако си заинтересуван да ги чуеш. Добре, Иван я освободи. Казвай. Тя разтри врата си и хвърли един раздразнен поглед на Иван. Искаш да се върнеш обратно в Роматех, нали? Разбира се. Казах, че ще убие онова малко химиче и имам намерение да удържа на думата си. Но мястото вече се охранява от онези смръдливи шотландци. Не можем да влезем. Мисля, че можем, продължи Катя. Или поне един от нас може.
Вице-президентът по маркетинг на Роматех покани бедни вампири за маркетингово проучване утре вечер. За какво? Попита Иван. Катя свира мене. Има ли значение? Един от нас би могъл да отиде, преоблечен като един от бедните. Ах, отлично, Иван я потупа по бузата. Много добре. Аз ще отида, сър, предложи Алек. Иван поклати глава. Теб те видяха на бала. И биха могли също да разпознаят и мен. Може би Владимир? Аз ще отида, предложи Галина. Не ставай глупава, изсумтя Иван. Не съм. Те никога няма да очакват жена. Вярно е, Катя седна на стола до Галина. Познавам един гримьор от ДВК, можем да използваме и тяхната гардеробна. Страхотно. Усмихна се Галина. Аз мога да бъда стара и дебела скитница вампир. Бездомница, съгласи се Катя. Никой изобщо не би те заподозрял. От кога някоя от вас взема решенията тук? Иван ги изгледа и двете. Те сведоха глави предвидливо, гледайки с покорство. Как може Галина да залови ласло? И ако някой шотландец го пази, как тя ще го победи? С Беладона, прошепна Катя. Имаш малко, нали? Да, Иван разтри още един схванат нерв на шията си. В сейфа ми. Откъде знаеш за това? Използвах я веднъж. Не твоята, разбира се. Но ти можеш да позволиш на Галина да я използва. Какво е Беладона? Попита Галина. Отрова за вампири, обясни Катя. Можеш да убодеш вампир с бодлите и отровата преминава в кръвообращението му и го парализира. Той остава в съзнание, но не може да мърда. Готино, очите на Галина се опияниха. Аз искам да го направя. Добре, можеш да отидеш, Иван се подпря на ръба на бюрото си. Веднага след като намериш Ласло, звънни и се телепортирай обратно тук заедно с малкото копеленце. Това ли е всичко, което искаш да направя? Попита Галина тихо. Иван се замисли. Искам още една експлозия. По-мощна. Такава, която наистина да навреди на драга Нести. В такъв случай, предложи Катя. Мисля, че трябва да убиеш някой от хората, на които той държи най-много. Иван кимна. Тези проклети шотландци. О, него определено го е грижа за тях, сигурна съм. Катя прокара пръст по начервените си в кърваво-червено устни. Но неговата истинска слабост са смъртните. Именно, съгласи се Галина. Той има много смъртни служители. Можем да сложим таймера с бомбата така, че да избухне при изгрев слънце. Това е. Иван скочи на крака. Безценните смъртници на драга Нести ще умрат, докато той и неговите шотландци се канят да си легнат в ковчезите. Няма да има какво проклето нещо да направят по въпроса. Перфектно. Утре вечер Галина ще заложи с четири на мястото, където се събират смъртните. Това трябва да е тяхното кафене, може би? Галина размени ироничен поглед с Катя. Знам точно къде, обяви Иван. В тяхното кафене.